Добро утро! Денят започва! Часът е 6. Аз съм Христина Христова. И честита нова година от целия ни екип. Да е здрава, късметлийска и щастлива за всички ни. Благодарим ви за доверието. Ще се опитаме да го оправдаем и през тази година. Тази сутрин компания до 9 ще ни правят още и Павлета Терезийска, Юлия Наева и Иво Бърсаков. Какво са ми приготвили в първото предаване за 2021, ще ви кажем след малко. Ще ви знам само днес, че акцентът ни е образование. Знаете, от днес най-малките ученици, както и децата в детските градини, се връщат присъствено в класните стаи. При какви условия? За и против, всички гледни точки ще чуете в нашото студио. А какви са плановете на Националния оперативен щаб за януари, ще разберем лично главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Но сега, акцентите в новините и Юлия. Здравей! Здравейте и от мен и за много години на вас, колеги, на всички наши зрители. Ние ще обърнем внимание на първия присъствен ден за децата до четвърти клас и тези, които ще посещават детска градина. А иначе, другата ни водеща новина в началото, първия работен ден на тази 2021, е втората пратка, която се очаква да пристигне у нас от ваксините на Pfizer и BioNTech. 171 са новите случаи на COVID-19 в страната. Това показват актуалните данни. Ще отидем и към случващото се в Гърция, защото там стана ясно, че има 4 нови случая на новия по-заразен щам на COVID-19, за който първо разбрахме, че е регистриран в Великобритания. Но какво още сме ви подготвили с Галя Крайванова, да не издаваме всичко след малко. Нов щам регистрираха и в Китай студентка, която е пристигнала в Шанхай, така че малко по-късно и за това ще говорим, пряко включване в Китай. А какво е спорта, Иво? Първо, честита нова година на нашите зрители. Еми, спорта ще си говорим пак за старите неща, както в света на новините, където виждаме, че си говорим за COVID-19 и в спорта. Нова година, нов Кристиано Роналдо няма, същия е, защото Кристиано Роналдо успя да изпревари постижението на Пеле. 758 гола вече за Кристиано Роналдо в неговата кариера, на клубно ниво и на национално, просто великолепно представяне от негова страна. Малко по-късно ще говорим за Кристиано. Посрещнахме топло новата година с едни необичайни температури, сега пък дъжд. Павлета, здравей, какво време ни очаква днес? Добро утро, точно така, с хубаво, слънчево и топло време започна тази година. Днес обаче превалявания, особено в западната част от страната, както и в Родопската област, има издадено предупреждение и за значителни валежи. Ще вали и сняг, но подробностите веднага след новините. Така започва първия работен ден за 2021. Благодарим ви, че сме заедно. Денят започва в понеделник. За втората фаза на вакцинирането у нас и планът за имунизация. Гост – главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Контролът над вируса в Китай и вакцинирането – наживо от Пекин. Най-малките ученици влизат в клас. Каква е организацията и какви са мерките в училищата и детските градини? След инцидентите в Стара планина, за отговорността и подготовката на туристите, съветите на Планинската спасителна служба. Какво ще бъде времето през януари? Ще има ли температурни изненади? Прогнозата на синоптиците. И акцентите от изминалите дни. Да, ще направим това традиционно обобщение. Ще започнем с нещо, което малко по-късно и по-подробно ще коментираме в нашето предаване. Знаете, няколко денонощия подред с тежки спасителни операции в Стара планина. След серията от инциденти в Стара планина, планинските спасители са категорични, че у нас има спешна нужда от хеликоптери, които да се използват при подобни спасителни операции. Близо 9 часа планинските спасители вчера се бориха да спасят две групи туристи, пострадали по идентичен начин. Те са били с екипировка, но само с котки, неопитни, подклъзнали са доста високо, парзаляли са се по склонови и са се травмирали. В спасителните акции участват близо 30 планински спасители от Ловеч и Троян. Теренът нагоре в планината е труден, а изкачването и слизането до Хиша Плевен отнема поне 3 часа в едната посока. В този случай само хеликоптер би помогнал за по-бързото спасяване на пострадалите. Все по-често са случаите, в които хората тръгват неподготвени, с недобра информация, къде отиват, какъв е терена, какви са метеорологичните условия. Това, че доста от случаите те нямат дори и планинска застраховка. Хеликоптера, точно тая болна тема, точно него го нямаме. Ако имаше такова транспортно средство по въздух, тук говорим в рамките на час до два, ние можеше да свалим пострадалите, а не да те да бъдат 9 часа.
Новината за поредните инциденти с туристи в планината днес обиколя Прилци, където хората казват, че постоянно стават свидетели на предприемани походи в труднодостъпни местности, без хората да са подготвени за това. Горе всичко е лед. Нямаш ли нужната екипировка, подготовка, котки, такива неща, всичко е... То горе има сняг, който е твърден. Получила се една кора, много хлъзга, в резултат на което, така както и миналата година се случи, под Ботев връх починаха баща и син от Стара Загора, пак под Ботев. Неподготвени хора тръгват и бедата настъпва. За отговорно поведение на туристите, когато навлизат в планината, призова и кмета на Прилци, който става и неволен свидетел на един от инцидентите. Бъдете разумни и не превръщайте Априлци в портата Камада. Планинските спасители напомнят, че условията в планината са сурови и не бива да се подлъгваме по хубавото време в ниското. И към нещо, което ще бъде акцент в днешното предаване, както ви казах. Детските градини отварят от днес, в училищата се връщат и децата от първи до четвърти клас. От Образователното министерство съобщиха, че над 700 родители са заявили желание децата им да продължат да учат дистанционно. Четвъртокласничката Мелани няма търпение да се върне в класната стая. Няма да съм пред компютъра. Ще съм начина с моите приятели. Вкъщи е по-трудно от училище, защото в училище се виждаме, госпожата пише на дъската. Майката на Мелани е в неплатен отпуск от един месец, за да й помага и да се грижи за по-малкия й брат. Вкъщи е някакъв хаос. Единия иска да играе, на втория му се налага и трябва да учи. И просто е трудно да се справя с двама вкъщи, затова предпочитам да отворя детските градини и училищата. Според родителски организации, децата не трябва да се връщат в класните стаи поне до края на първия срок. Училищата са едни от основните звена на разпространение на коронавирус. Според противниците на присъственото обучение, връщането на децата в клас сега ще попречи на борбата с вируса. Вирусът ще се разпространи още по-бързо и още по-силно сред обществото и това ще попречи в известна степен на вакцинационната кампания. Учителите в 140-то училище не се страхуват да се върнат в пълните класни стаи. Децата не ме притесняват, защото сме взели абсолютно всички мерки, за да се предпазим. Следим много строго за дезинфекцията, за реда в училище. Тук риска ни е сведен до минимум. Училището няма подадени заявления за продължаване на дистанционното обучение след 4 януари. Утре в класните стаи се връщат около 350 деца. Може би сме вече много по-подготвени за това, което ще се случва. Имаме си режими, които се разминават, децата да не се събират от различните паралелки. С маска или без в час, решението ще е на педагогическия съвет във всяко училище или на преподаващия учител. И поглед към Европа. Някои европейски страни, като Гърция и Франция, например, започнаха новата година с затягане и удължаване на мерките срещу разпространението на коронавируса. Въпреки ограниченията в Германия, в ски курортите се получи струпване на хора и задръствания. В Европа вървят и дискусии кога децата могат да се върнат в клас. Гърция удължава строгата карантина до 10 януари. Може да се излиза само за посещение на лекар, до аптека, за покупки и спорт. Мярката е превентивна, а целта е децата да се върнат на училище на 11 януари. В страната е в сила вечерен час от 21 часа до 5 сутринта. Не се променя и протоколът за влизане в Гърция. Маските са задължителни. Вечерен час и във Франция. Жителите на 15 департамента нямат право да напускат домовете си от 18 часа до 6 сутринта. Изключения са допустими по уважителни причини. Няма посочена дата за край на ограниченията. В Германия, която също удължи националната карантина до 10 януари, лифтовете и пистите са затворени. Но това не спря германците да се втурнат натам с падането на първия сняг, предизвиквайки задръствания и хаос на паркингите. Има глобени. Забраната не спря много хора да дойдат на ски пистите. Затова се налага да затворим пътищата, които водят до тук. В Белгия започна тестването на всеки пристигащ от чужбина. Пробите се взимат на основните летища и ЖП гари. Мярката цели да не се допусне грешката от миналата година, когато много връщащи се от ски курорти белгийци донесоха вируса у дома. На фона на растящия брой случаи на COVID-19 в Великобритания, повечето основни учебни заведения подновяват занятия още утре, а седмица по-късно и средните. Училищата са безопасни. Много е важно да се подчертае. Борис Джонсън съобщи, че 530 000 дози от ваксината на Оксфорд AstraZeneca са доставени в центровете за имунизация и от утре започва вакцинацията с този препарат.
До средата на тази година трябва да бъдат завършени териториалните планове за областните, одобрени за финансиране по Европейския фонд за справедлив преход. За постигане на общата европейска цел – 55% по-малко въглеродни емисии през 2030 спрямо 1990 година, страната ни ще разполага с 2 милиарда и 300 милиона лева от фонда. Те трябва да бъдат инвестирани в конкретни проекти до 2024 година. Производство на зелен водород в индустриални мащаби, създаване на институт за проучване на самолетни двигатели с ниски емисии, нова скоростна ЖП линия през Саксония. Това са само някои от проектите, които Германия реализира като част от усилията да трансформира икономиката си в нисковъглеродна. Страната се очаква да бъде един от най-големите бенефициенти на Фонда за справедлив преход, по който България също ще получи финансиране. За да се случи това обаче, страната ни трябва да завърши териториалните планове на одобрените за подпомагане региони – областите Перник, Стара Загора и Кюстендил. Дава се възможност както за чисто икономически мерки, свързани с създаването на нови производства, нови предприятия, трансфер на технологии, иновации, стартиращи предприятия, така наречените стартапи, инкубатори за нов тип икономика на територията на областите в страната. Така и се дава възможност за включване на по-широкомащабни мерки, свързани с изграждането на възобновяеми енергийни източници. От КТ Подкрепа обаче предупреждават, че близо 100 000 работни места ще бъдат засегнати от прехода към нисковъглеродна икономика. Това, за което настоявахме ние, е да бъде изградено голямо държавно предприятие с част от средствата, които са заделени от Европейския съюз, и тогава да се пристъпи към квалифициране и преквалифициране на работещите в комплекса Мини Марица Изток, а не да се залага самоцелна квалификация и преквалификация, за да може тези хора да бъдат след това добре квалифицирани безработни. Преходът ще изисква и ревизирането на някои дългосрочни проекти, смятат от Екосдружение за земята. Страната ни трябва да внимава в дългосрочни проекти, които са свързани с изкопаеми горива. Бих казал, тук включвам ядрената енергия. Всичко, което е свързано с газова инфраструктура, с тези открития, към които се стремим, за газ и петрол в Черно море, за съжаление, това са проекти, на които времето им, направо може да си кажем, че също е отминало. Конкретните проекти, които ще бъдат финансирани по Фонда за справедлив преход, ще станат ясни с завършването на териториалните планове за одобрените вече региони. България преговаря с Европейската комисия към тях да бъдат добавени и още 8 области в страната. БДЖ посрещна новата година с два нови локомотива, които са последен писък на технологиите. Аспарух и Тервел са първите нови машини за последните близо 30 години. С тях времето за пътуване ще бъде намалено. Локомотивът Хан Аспарух е новата гордост на БДЖ. Машината е изцяло дигитализирана, а компютър управлява механичната част. Системите за сигурност са последно поколение. Визията е избрана след обществено гласуване. Печели проекта Green Force, който събира почти 10 000 гласа от всички 30 000 участвали в анкетата. За скорост 160, като за момента ще се движат с 130 км в час. Очаква се да се намали времето за пътуване към момента, като за момента пътуват до Варна и до Бургас по двете линии. Доста по-комфортни са, безшумни са. Машината вече си има и фенове. 18-годишният Христо е дошъл на Централна гара специално, за да се снима с Хан Аспарух, преди композицията да отпътува за Варна. Просто си ми е мечта, нали, да го видя и него. Христо споделя, че хобито му е да пътува с влак, а мечтата му е да стане машинист. Тази ми е на при сърце, другите професии не ми харесват нещо. Освен, че мога да видиш, нали, Искърското дефиле и другите дефилета надолу по България мога да видиш с ЖП транспорта. От БДЖ очакват общо 15 машини. За сега в експлоатация са Аспарух и Тервел. Останалите ще пристигат поетапно след февруари. Всички нови локомотиви ще бъдат кръщавани на български владетели. Върху всяка една машина ще бъде поставен QR код. Когато кодът се сканира с мобилен телефон, пътниците ще могат да получат любопитна историческа информация, свързана с владетеля. Любителите на железниците вече имат свои предложения. Това е цар Калоян. И второто ми предложение е цар Иван Асен II.
От БДЖ освен нови локомотиви очакват през новата година и повече пътници. През 2020 заради пандемията е отчетен спад от близо 40% на пътуващите с влак. Варненката Калина Калчева от години търси отговор на въпроса как да бъде построена човешка база на червената планета. Работата е сериозна. Калина участва в конкурса на NASA Mars 25 и е избрана сред полуфиналистите в конкуренция с екипи от цял свят. Ето коя е тя и каква е нейната идея. Предизвикателствата пред живота, какъвто го познаваме, са многобройни, когато си на Марс, казва създателят на убежището Калина Калчева. Температурните граници, те там са много резки, много широки интервали. После пясъчните бури, липсата на нормална атмосфера, високата радиация. Според Калина и екипа ти, убежището на Марс трябва да се изгради в пещера, която да осигури естествена защита от тежките условия. Структурата е проектирана като скелет от сплави, познати в ракетостроенето, покрито с надуваеми модули. И вътре в това пространство да се създаде, това е най-сложната част според мен, да се създаде една изкуствена среда, наподобяваща възможно най-много това, към което хората са свикнали. Калина Калчева разказва, че космосът провокира въображението и от малка. Дъщеря е на пилот. Интересите й са разнопосочни. Завършва дизайн във Варна и специализира архитектура в Германия. Но успява да се четае хобито с професията си в проекта за база на Марс. В ранния етап също даже не беше и самата база. Просто си играех с форми, играех си с обеми. След като е допусната до полуфинала на конкурса на НАСА, Калина става част от Mars University, като на всеки две седмици получава лекции, свързани с предизвикателствата на планетата. Дали Калина и екипът ти ще достигнат финала на състезанието, ще стане ясно в края на месеца. Някои от най-любимите на децата анимации са пълни с насилие и третират болката по неподходящ начин. До този извод стигнаха екипа от канадски и британски психолози. Те установили, че персонажите в детските филми обезпокояващо често не проявяват състрадание, когато някой от тях пострада. Това учи децата на същото и те мислят, че болката не заслужава помощ. Как въпреки грешните уроци в детските да направим децата си добри и състрадателни? Карина Караниотова разказва. Богатият избор от детски филмчета е превърнал телевизора в основен помощник за отглеждане на деца. На всички родители им се налага понякога все пак да остават децата да погледат детско, когато имат работа. Емилия Стоянова е педагог. Самата тя има две деца на 11 и на 7. Смята, че най-важното е да се погрижим за емоционалното здраве на децата. Да прекарваме повече време с тях. Просто колкото се може повече, да следим това, което ги интересува, да гледаме с тях филмчетата. Изследването открива 9 случая на умишлено причиняване на болка на всеки час. Според специалистите обаче, ако родителите коментират видяното с децата си, вероятността да развият грешна ценностна система е много малка. Просто да ги питаме. Какво виждаш? Интересува ли те? Какво те вълнува? Защо смяташ, че този герой реагира или не реагира добре? Защо смяташ, че не е прав? Как би реагирал една добра ролева игра или дори смяна на ролите? Именно емпатията е нещо, на което трябва да обръщаме внимание и нещо, което липсва в някои филмчета. Експертите, провели изследването, установили, че персонажите от мъжки пол изглеждат по-издръжливи, но и околните не проявяват съчувствие към тях. В над 41% от случаите те дори не получават каквато и да било помощ или емпатия. Това, което децата не разбират до определена възраст, е тази позиция, мястото на другия. Тоест, то наистина не може да се постави на мястото на другия емоционално. И поради тази причина е важно да се обяснява, да се говори. След определена възраст това ще се случи. То ще започне да чувства състрадание. Кауян е първокласник, обича да гледа телевизия, но му се позволява за малко и в компанията на цялото семейство. Еми, в принцип, преди гледахме много, но по едно време започнах да много да ми мигат очичките и затова започнахме по-рядко да гледаме. Добрите герои ги дават по-много и те се опитват да освобождават, а не да затварят. Насилието е част от живота ни и не може да бъде скрито или игнорирано. Има го навсякъде, напомнят специалистите. Малко прекомерно се демонизира това, цялата тема, свързана с насилието в филмите, детските и в видеоигрите. Смятам, че това е едно понякога удобно оправдание, да се каже, ето за това днешните деца са такива.
Така че независимо от детските филмчета пълни с агресия, при възпитание с любов, търпение и емпатия, шанса да отгледаш лош човек е малък. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас, след това ще погледнем към социалните мрежи. Денят започва в понеделник. За втората фаза на вакцинирането у нас и планът за имунизация. Гост – главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Контролът над вируса в Китай и вакцинирането – наживо от Пекин. Най-малките ученици влизат в клас. Каква е организацията и какви са мерките в училищата и детските градини? След инцидентите в Стара планина, за отговорността и подготовката на туристите, съветите на Планинската спасителна служба. Какво ще бъде времето през януари? Ще има ли температурни изненади? Прогнозата на синоптиците. Това са част от темите в днешното ни предаване. Знаете, нашата фейсбук страница Деня започва, БНТ, вашето място, където може да задавате въпросите си към нашите гости днес. Габриела Гаврилова, редактора на предаването днес, следи за всичко, което ни пишете. И още една възможност обаче имате да задавате вашите въпроси и всичко, което ви интересува. Това е в нашия сайт bntnews.bg. Там има специална секция за вакцинирането. Ние ще попитаме експертите, ще зададем вашите въпроси и вие, обещаваме, ще получите най-точните изчерпателни отговори. Специалисти в областта вече отговориха на някои от въпросите ви до момента, така че задавайте ги, а вече получените отговори може да прочетете и на нашия сайт bntnews.bg. Криси, преди да продължим към социалните мрежи, тук с колегите, тъй като ни е първото предаване за новата година, решихме да... Традицията повалява все пак да се тегли баница с късмети, нали? Да, така, новогодишно. Така, да. Така. Нищо, че е 4 януари. В крайна сметка ни е първото предаване за годината. Нямам именно против. Нека да ни е късметлийска годината. Да. Нашите колеги... Ти си направила баницата, само да кажа. Точно така. Други са написали късметите. Надявам се, че обещали сме, нямаше как да не се изпълни. Да, добре. Да. Да. Но късметите баница от други. Константин Насев и Кирил Михайлов са нашите колеги, които ще ни донесат късметите. И са се подготвили. А, вие сте ми написали вече кое да си. Кирил, аз мислих, че вода ще донесеш. Само късмета. Да, шампанско, но е детско. След ефир. И специално заради теб, понеже знаеш, че не пиеш. Аз ще се разплача, защото аз знам какво ще ми се падне, така че... Добър късмет, браво. Не остава голям шанс тук с тия два късмета. Ами, така е. Внимавай, кой ще си избереш. И нека колегата да раздаде право. Първо да прочитат късметите. Аз съм двойно късмет. Не, оцелих го. Хайде, Юля. С поглед вперен в светли бъднини, тази година ти ще казваш добрите новини. Дай Боже. Много хубаво. Да, абсолютно. Топло или студено, ти споделяш ни какво е. През новата година времето ще бъде твое. Браво. Ива, ти си. Руси ти. Аз как да завърша, защото е много така. Трябва да сложа точката с това. Е моя работа в чужбина. Да, да. Трансфер ли ще правим? Не знаете ли, че в българската баница винаги има такъв късмет? Да. Той има и за деца, и за брак, ама. Да. Аз не мога да чета. Хай да казвам. В делник и в празник, във всеки дом и във всяка порта, цар да бъдеш ти на спорта. Много интересен, хубав късмет. Виж как се оцели. Хайде сега за всички ви. Состарум, дом на красотата, рейтинг ти ще имаш чак до небесата. Ми този май не беше за тебе. О, шегаджия, както винаги, този Иво. Обаче тук е останал още един късмет. На кого е? Това вашия ли е? Това е на къщата. Това е сок, нали? За предаването. Шампанско. Цялата година ще върви по ноти, щом за вас се грижи, екипът не работи. Да, уважаеми зрители, това е нашия екип не работи. Те са със специалните си униформи и днес, но наистина са от хората, които се грижат за това всичко тук в студиото да е както трябва, от микрофона през водата, както се казва, така че благодарим. И шампанско. Хайде, на здраве. На здраве. Добре. Така, заповядай. Да. Хайде, аз ще отпия. Това е детско шампанско, да уточним. Да не си помисля, че... За първи път го пия, между другото. Купувала съм на децата, но не съм го пробвала. Детско шампанско е.
Детско шампанско, много хубаво, сладко. Хайде сега обаче, съдам към злободневните теми ви предлагам, защото то хубаво нова година, нов късмет, само че някои стари проблеми се остават за решаване през 2021. Да, COVID-19. Едно от тях е COVID-19, разбира се. Ивайло Иванов ни показва ето тази част от пешеходна улица в Благоевград. За ремонтите в централната градска част на немалко градове сме говорили, по-скоро за онези, които някога са направени и то неодавна. И виждаме резултатите от тях обаче какви са след това. Щупена плочка. Сега може да си представите, особено при дъждове, каква е ситуацията, когато стъпиш на подобна плочка. Така че обръщаме внимание, може би в подходящото време Благоевградчани заслужават отново да се погледне към пешеходната зона, за да може да се ремонтира тази част. И още един сюжет, който имаме ли още снимки да ви покажем? Така, тук обаче искаме пък да ви покажем нещо, което също е тема, която следим, защото е от проблемите, както казах, които са с продължение и трябва да бъдат решени. Илона Иванова този път ни показва ето тази снимка. Нека всички, които се събират на паркинга вечер с коли да избират, да изхвърлят отпадъците си и след това. Виждаме за какво става дума. Не виждам някъде наоколо, между другото, да има и кошчета, където могат да се схвърлят отпадъците. Не, че това е оправдание. Да. Когато няма, просто ги събираш и ги изхвърляш там, където може, а не навън. Но наистина, може би, за това трябва пък да се помисли, за да има вече съвсем и обяснение хората защо го правят и защо да не го правят по този начин. Аз ще ви покажа сега как изглежда най-скъпата вода, както пише Меглена Русева в Разград. Става сигнал е от Разград всъщност. Ето виждате цвета на водата, която трябва да пият жителите там. Малко преди края на миналата година Комисията за енергийно и водно регулиране утвърди нови цени на водата в няколко области на страната. Тя поскъпна, а на други поевтиня. Но Разград, така или иначе като споменаваме този град, е сред местата, където хората трябва да плащат най-скъпа вода. И виждаме обаче с какво качество. Сега, за съжаление, тук няма повече подробности от кой район е, дали е след ремонт и въобще какви са причините за да изглежда по този начин. Но пък, ако наши зрители си спомнят, не веднъж сме показвали подобно качество на водата, именно от Разград. Поне децата в Разград, като ги питат какъв е цвета на водата, няма да кажат, че няма цвят. Да припомня, че в последните дни, последния ден, може би, беше на старата година и се обявиха и новите цени на водата. Точно така. Че наистина, включително и в места, в които имате режим, получиха такова поскъпване. Макар и минимално, все пак има някакъв символик. София Разград, ако не се лъжа, с около 6% е увеличението, но така или иначе, да. Поне да се знае за какво се плаща като услуга. Това е предизвикало съвсем основателно и недоволството на хората там. Отиваме към Ловеч сега. Бори Маринова е автор на следващия сигнал, който ще ви покажем с колегите. Тя пише следното в социалните мрежи. Да ви нарушили спокойствието, господа от общината в Ловеч, колко още трябва, за да се реши проблем, за който сигнализирах писмено на 20 януари 2020 година. Изрязаните и нахвърлени клони стоят и чакат да бъдат извозени. Опасните остатъци от лампи все така си висят върху главите на хората на спирка на една от банките. Поводът за сигнала беше падане на такава ламарина в близост до деца. Утре малките пак, т.е. днес, ще се върнат на училище. Какво още чакате? Та месеци половина не реагирате на сигнала. И аз искрено се надявам, сега след като се връщат и децата, да не съобщаваме за поредния нелеп инцидент. Сами може да се убедите в какво състояние е мястото. Въпрос, какво се случи с навеса над автогарата в Ловеч, защото и него гледахме, че се разпада, че пада. Аз също се сетих за тези кадри, които показвахме. Пък явно в Ловеч навесите са от 60-те години. То не е само горе, там. Да. Но конкретният пример, да, е този. Да се надяваме, че ще реагират хората от общината. Не само се надяваме, аз наистина уверявам и нашите зрители, че ще продължаваме да следим тази ситуация, защото ако сега оправданието, че времето не го предполага за ремонти, то наистина пролета ще дойде и тогава няма да има никакво оправдание за това. Зимата не може да се направи един мороз. Ами не, защото може би има някакво обяснение. Как е било 30 градуса?
поне може да се обезопаси. 30 да казвали, аз малко как увеличи, но при дъжд на половина. Поне може да се обезопаси. За да бъде качествен ремонт, може би трябват други атмосферни условия, но при всички положения такива ще има съвсем скоро. Днес много споменаваме. Зима, пролет, да. Атмосферни условия и сезони. Ето какво се случва в Словения. И то на надморска височина около 1300 метра. Виждаме колко сняг е натрупало там. Показвам тези кадри с препратка към времето, което се очаква днес в нашата страна. Както и по-рано в прогнозата стана ясно, има обявено предупреждение за значителни валежи от дъжд в Западна България и в Родопската област, но също така на надморска височина в България над 1500-1700 метра в тази част от страната, в западните райони ще превалява и сняг. Така че предстои и в нашата страна да видим сняг тази зима. Доколко ще се натрупа, предстои. Да разберем. Не се задържа много. То, когато трябваш сега по празниците, не нямаше... Не чакахме за Коледа. Да. Е, сега за мъжкото хоро ще има. Няма да има то такова, Иво. Да аз си разбрал. Други неща чувам. Ми не. Може да има само за хора от Калов. И често пъти показваме и снимки от много-много по-студени места от нашата страна. Ето какво се случва с една закуска в Новосибирск, Русия, при минус 40 градуса. Виждаме едни замръзнали спагети, които, така като с една невидима ръка, като че ли държи вилицата и едно яйце, което също самичко си седи във въздуха. Да. Много интересен определено кадър, но... Може да ги изчака да видя кога ще паднат. Тогава вече това е нов начин на измерване на температурата. Да. Много интересно. Като и следващото... Да, вече в прогнозата ще се казва, спагетите падат, а не температурите падат. Нещо свързано с грамотевиците. Също неведнъж сме показвали сутрин различни грамотевици. Коментирали сме и опасността от тях. Как трябва да се взимат мерки, ако има грамотевици? Какви мерки трябва да се вземат, ако има грамотевични бури? А ето и поглед от самолет на грамотевицата, от облака, виждаме грамотевицата и разбира се, самите летателни средства често пъти са удряни от грамотевици, но днешните са така направени, че не би трябвало да има сериозни щети. Да се надяваме. Въпреки че ако си в самолет и видиш подобно нещо, то ти е достатъчно. Като да, страх. Да, определено е доста плашещо, поне за мен. И ще ви покажем сега един фен на конните спортове на бягвания. Ето това куче, малко атмосфера да оставим. Има си фаворит със сигурност. Може да е заложило. Лая за него. Първо е заложило на добър коефициент за този, който е последен. Може и така да е. Добре. Много година. О, в късмет. Не е за този баща. Явно не е изяснил правилата на голфа на своите деца. Това клипче е от мадридския вестник аз, но добре се справи този мълчуган, поне според мен. Може да е разправил, че баща му си има любовница и затова да реагира така. Иво, ти днес в някакво особено настроение, но новогодишно още ли не знам, но... Но... Да. Дано имаме стало. С положителна настройка си искам да кажа към всичко и всичко. Ми хванаме детското шампанско. Да, може би те хвана. И кадри на Христина Христова от боулинг залата в Надежда. Да, колеги, забелязвате ли, че някак си от старата година принасяме една нова традиция в новата? Да, надявахме се, че това ще отмине, ще го оставим старата година. По отношение на твоите спортни... Ами аз така се надявах и за COVID, ама продължаваме да говорим за него. Така, че... Моите спортни способности продължава да бъдат тема на разговор, пък любимата му тема на разговор Иво Бързаков е да се заеде с мен. Но Иво, да ти кажа честно, аз тогава, когато не поддържах кой знае какъв маникюр, бях наистина много добра на боулинг. Сега не мога да твърдя също, защото предпочитам си запазя маникюра. Виждаме. Да. Тази дама, да кажем, така бих изглеждала след около 40 години. Мерси. Да продължим нататък. Не се знае. Да, никога не се знае. В края на миналата година Кристиано Роналдо достигна 250 милиона последователи в Инстаграм. Нито един друг на практика спортист, а и въобще човек, няма чак толкова много последователи, не е преминал тази граница.
от 250 милиона последователи, първият на практика, който успява да достигне тази бройка. Забележете, 159 милиона последователи имат всички английски тимове в елита на Англия с... Сметни, колко са. Давай, слушаме те. Продължаваме напред. Да видим и рекорда на Кристиано Роналдо. Един много интересен колаж, свързан с Пеле. Двамата се прегръщат, след като Кристиано Роналдо затмина неговото постижение от 757 гола. Официални говорим. В официални матчове 757 гола за Пеле срещу 758 за Кристиано Роналдо вече в неговата кариера. Според различни информации, в неофициални статистики Пеле има 767, но според официалната статистика те са 757. Толкова. Защо мигате на парцали? Не, просто асимилирам информацията, която си смятаме. Да видим дали... Но просто не знам кога не слагаш точка на изречението, да, в общи линии. Да, следва да сложим точката. Тук ли слагаме точката? Добре. Да. Тук слагаме точката. Вижте с какво продължава нашето предаване. Веднага след това Иво Бързаков ще продължи да ни радва с хубави спортни новини. Надявам се. Денят започва в понеделник. За втората фаза на вакцинирането у нас и планът за имунизация. Гост – главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Контролът над вируса в Китай и вакцинирането – наживо от Пекин. Най-малките ученици влизат в клас. Каква е организацията и какви са мерките в училищата и детските градини? След инцидентите в Стара планина, за отговорността и подготовката на туристите, съветите на Планинската спасителна служба. Какво ще бъде времето през януари? Ще има ли температурни изненади? Прогнозата на синоптиците. Китай одобри в последния ден на 2020 година условно първата собствена ваксина срещу COVID-19 за масово прилагане. В същото време в страната бе открит първият случай на регистрирания във Великобритания нов щам на заразата. За всичко това ще говорим сега с Тодор Радев, журналист от Радио Пекин. Добро утро, здравейте! И така, разкажете ни повече за тази ваксина и за вакцинацията, която изобщо започва в Китай. Добро утро от Пекин. Да, действително, първата китайска ваксина срещу COVID получи формално одобрение от здравните власти на 31 декември. В третата фаза на клиничните тестване на тази ваксина са участвали около 60 000 души, включително от други страни. През декември ваксината беше одобрена в Обединените арабски емирства и Бахрейн и вече се прилага там. В Китай до края на декември 1 милион и 500 хиляди дози от тази ваксина са използвани за спешни случаи. Според властите, ефективността на база неокончателни резултати от третата фаза на клиничните изследвания се оценява на около 79%, като най-високите нива на антитела могат да бъдат поддържани до 6 месеца. А иначе, относно кампанията за вакциниране, от 15 декември, когато Китай обяви план за вакциниране на хора от няколко рискови групи, като например служители на митниците, в обществения транспорт, здравни работници или пътуващи по работа в чужбина, вече са вакцинирани над 3 милиона души. Като добавим към тях участвалите в третата фаза на клиничните изпитания и спешните случаи, в които тя е използвана, към момента общият брой на получилите ваксина в Китай вероятно надхвърля 4,5 милиона души. За сега няма и съобщение за така по-сериозни негативни ефекти. Конкретно за Пекин мога да кажа, че миналия петък тук започна вакцинирането и за първите два дни първа доза получиха близо 74 000 души. Както казах, това са хора с специфични професии, с висок риск от заразяване. Могат да се вакцинират хора на възраст между 18 и 60 години, които нямат специфични противопоказания. Ваксините са безплатни и не се поставят в болници, а в 220 така специално оборудвани места за целта, като спортни зали и големи халета. Това се прави, за да се избегнат прекалено струпване на хора и евентуални инфекции в болничните заведения. Към момента не се правят вакцинации на обикновени граждани.
Планира се това да започне след почивните дни за китайската нова година, която се пада на 12 февруари и практически означава от началото на месец март. Казахте, че ваксините са безплатни. А доброволни ли са те или задължителни? Да, ваксините ще бъдат безплатни за всички китайски граждани. Те също така са доброволни. В случая преди поставянето на ваксина, всички граждани трябва да... Всеки, който иска да си постави ваксина, трябва да удостовери по един списък, че няма съответните противопоказания, след което да попълни информирано съгласие за поставянето на ваксина и едва тогава може да се постави ваксина. Изрично беше казано от здравните власти, че ваксините няма да са задължителни. В Китай обаче ще се поставя само тази одобрена в момента собствена ваксина или ще могат да влязат все пак и онези, които се разпространяват и из целия свят и в Европа, тези, които използваме дори в нашата страна? Или държат на собствената? По всяка вероятност в Китай ще се поставят поне на първо време собствени ваксини. Това е първата одобрена ваксина, но също така тук се разработват още няколко, 6-7 други ваксини. Преди да навлязат на китайския пазар, чуждите ваксини също трябва да получат съответния лиценз и одобрение, което ще отнеме доста време, докато предполагам, че предвид така важността на процеса и малкото време, за което е нужно, за да се ваксинират, ще се наложи най-вероятно чужди ваксини скоро няма да влезат на китайския пазар. А каква е целта? До какъв процент от населението трябва да се достигне с тези ваксини? Каква цел се поставят властите, така че пандемията да бъде овладяна? Планът на властите тук е да се ваксинират възможно най-широко хора от групи с сериозен риск от заразяване, за да се изгради имунна бариера на цялото население. Около 60 до 70% вакцинирани се смята, че ще са достатъчни за създаването на такава бариера. Казах вече, че се получиха информации за това, че вече и от новия щам, открит първо в Великобритания, новия щам на коронавируса, вече открит и в Китай. Какви са реакциите? Относно новия щам трябва да кажа, че всъщност той стигна до Китай с една студентка, която се е завърнала от Великобритания в Шанхай на 14 декември. Но симптомите й са били съвсем леки и след двуседмична карантина и негативен тест, преди два дни тя беше освободена. Освен този случай няма други данни за появата на нови щамове и мутации на вируса в Китай. Но това е обяснимо, тъй като контролът за влизане от чужбина продължава да е много строг и абсолютно всички хора, независимо дали са болни, заразени или притежават съответните сертификати, удостоверяващи негативен тест, трябва да преминат през задължителна двуседмична карантина в специални хотели. Разкажете ни повече за мерките, които продължават да действат в Китай в момента. Има ли затягане някакво или просто се придържат към онези, които видяха, че действат? Дистанция, носене на маски? Сега към момента в няколко части на страната има спорадични случаи на заразяване с COVID. Днес, например, има информация за 33 нови случая. Между 18 декември и 1 януари в Пекин имаше 25 случая на заразени, но така властите реагираха много бързо. Проследени бяха близките контакти, имаше масово тестване в районите с заразени, така че да се изолират всички потенциални случаи и не се стигна до сериозен ръст на заболелите. В същото време хората в тези райони, аз мога да говоря за Пекин, включително в целия град, хората продължават да носят маски навън, но като цяло по-особени мерки, като затваряне на сгради, бизнеси, онлайн работа или ограничения за струпване на хора, няма. Благодаря ви много за тази информация. В ефира на деня започва. Ще ви очакваме отново с коментар вече и в хода на вакцинирането в Китай, как стоят там нещата. Още повече, че знаете, това е тема и за нашата страна. Разбрахте и от новините в 7. Днес ще пристигне втората пратка от ваксини в България. Малко по-късно в нашето студио с доцент Ангел Кунчев ще коментираме и това. Сега обаче към друга тема, която прикова вниманието в почивните дни, защото още първите часове на новата година изправиха пред изпитание планинските спасители. Знаете, близо 8 часа продължи спасителната акция в Стара планина, при която планински спасители се бориха за живота на 4 туристи, които на 2 януари се загубиха в района на Северния Джендем. Оказва се, тази акция не е била единствената, но повече ще разберем сега от Емил Нешев, директор на планинската спасителна служба. Здравейте, господин Нешев. И така,
Нека отново да направим едно обобщение на онази операция, за която вече толкова стана дума. 8 часа, даже повече от 8 часа. Кое беше най-трудното при издирването на туристите? За да уточним, акцията продължи над 11 часа, а не 8. И туристите не бяха загубени, просто в някакъв момент в придвижването им по терена се получава подхлъзване, падане в един от улиите. Доста дълго време са се влачили по снега, докато се спрат. Основният проблем като цяло в цялата тази акция беше теренните и метеорологичните условия, както и отдалечеността на местото, на което трябваше да окажем помощ. Съответно, след това и транспорта продължи дълго време, защото той трябва да бъде хем бърз, хем тървящ, така че бяха от такова естество. Имаше ли даден момент, в който за самите спасители беше опасно? Разбира се, всяка спасителна акция крие своите рискове, особено в такива условия. Твърдия и заледен терен криеше рискове, разбира се, но благодарение на опита и на професионализма на колегите от отрядите в Троян и Ловеч, акцията приключи по най-успешния начин, за което им благодаря. Наистина страхотна работа. Как се организира една спасителна акция? Как се решава откъде да се мине? Кой маршрут да се предпочете? Още повече, че нещото, за което отново ще поговорим с вас, е и липсата на хеликоптер, който в случая да така по-малко време да отнеме всичко това. Една спасителна акция, за да стартира като такава, първо трябва да имаме много точна информация или максимално точна, съобразно условията, къде се случват събитията, с кого се случват. За наше щастие в конкретния случай имаше наш колега от отряда ни в Калофер, точно на същото място, където се развиват събитията. И получихме много точна и навременна информация, както и първите действия по оказване на помощ на пострадалите всъщност бяха изключително на място, изключително на време. Решението се взима много трудно, защото от една страна знаеш, че хората бедстват там, търпят наистина сериозни проблеми. От друга страна трябва да мислиш и за сигурността на спасителите, за да си сигурен, че и те ще се приберат по домовете си. Така че условията за взимане на една акция трябва да се премислят много добре и много точно. Правят ли си застраховки туристите? Все повече и зимната планина ги привлича, но какво и как стоят нещата с покриването на евентуално подобни инциденти? Ами, не мисля, че има някакво развитие в тази посока. Застраховки си правят туристи, които са наясно с проблемите в планината, наясно са с състоянието на планинска спасителна служба. Вероятно, хората не са наясно, че това е един от начините да съществуваме, когато използваме, за да покриеме част от разходите си, точно планинската застраховка при евентуални инциденти. Тя по никакъв начин не може да покрие разходите, които прави спасителна служба за оказването на помощ и въобще за поддържането на една работеща система и добре работеща система в България. И само те подхождат отговорно към този въпрос. Оттам нататък нещата са по-скоро без развитие. А колко струва една акция в планината всъщност, една спасителна операция? Няма отговор на този въпрос. Колко струва труда на 30 доброволни спасители на връх 2 януари, според вас? Понеже казвате, че покрива част от разходите, за това ви питам. В случая най-вероятно става дума за хиляди левове, вероятно. Не сме ги смятали, няма как да бъдат сметнати наистина. И преди с вас в студиото сме коментирали темата и за хеликоптера, също така и за кучетата спасители. Всъщност, едно по едно да започнем с първо с този хеликоптер, който отдавна казвате, че има нужда. Ще пристигне ли някога в България, кога? Въпросът не се свежда до наличието на хеликоптер в България. Въпросът се свежда до наличието на система, която да работи и да функционира качествено. Тук става дума за повече от един хеликоптер, става дума за разположение на поне 6 бази в България, 5-6 бази, в зависимост от решението на тези, които могат да го вземат. Тук става дума за желание на държавата да има въобще такава помощ и тя не е само за планинско спасяване и е грешно да се смята, че говорим за
хеликоптер за планинско спасяване. Тук говорим за една работеща ХЕМС система. ХЕМС система, най-точно казано, това са въздушните линейки, които са познати в цял свят. Болна тема, много болна тема. Страшно ни липсва. Както казахте в началото, тази акция вчера, можеше, не вчера, онзи ден, можеше да завърши наистина за няма и 2 часа, час и половина максимум. А кога използвате кучета спасители в акциите? Колко често това се налага? Във всички случаи, в които става дума за издирване на изгубени туристи в планината, във всички случаи, в които имаме лавинни нещастия, случва се да се използват кучета, те се подготвят за тази работа и при оказване на помощ при бедствия, аварии, включително земетресения, така че във всички случаи, в които имаме нужда от 4-краките помощници, ние ги използваме. Сега отново ще падне сняг, поне прогнозата за времето е такава. Ние след малко ще погледнем и малко по-подробно за това какво ни очаква през януари. Но така или иначе, особено уикендите, хората най-вероятно отново ще се насочат към планините. Вашите съвети към тях, как може да оцелеем, ако се случи инцидент в планината при лошо време? Първо, не пожелавам на никой да изпада в такава ситуация. Особено пък при лошо време, просто хората трябва наистина да се замислят много добре върху това къде отиват, дали са подготвени за това място и разбира се какви са условията в планината към настоящия момент или тогава, когато искат да направят въпросния преход. И тези случаи, които отразихме тази година и миналата година, в края на миналата година също имаше един тежък случай, показват едно и също нещо – подценяване на планината. Екипировката може ли да ни спаси? Ако знаеме как да боравиме с нея, да. Ако не знаеме как да боравиме с нея, а просто я притежаваме, просто тя е парче метал. Много ви благодаря. Благодаря ви за това включване да ни я започна. Надявам се, че подобни инциденти повече няма да се случат. Поне се наистина стискаме пауза за това и хората са чули вашия призив в нашия ефир и поне да тръгват подготвени към планината. И тъй като казах, че мнозина отново вероятно ще предпочитат планината в уикенда, ще разберем сега и какво ни обещават синоптиците като време, метеорологични условия. Тук вече синоптика Краси Стоев. Здравейте, добро утро. Добро утро. И въпросът, сега вали дъжд, но кога ще завали сняг? В планините, в слоя над 1800 метра още днес, валежите ще бъдат от сняг. Така че тук може би е момента да направим прехода между съветите от Планинската спасителна служба. Аз бих съветвал всички зрители на националната телевизия, преди да тръгнат на поход в планината, да проверят това какво ще бъде времето. Дори да се обадят и на дежурния синоптик по телефона е най-добрия вариант. Защото трябва да бъдат подготвени, за да не бъдат жестоко изненадани. Да погледнем вече и към прогнозата, да започнем днешния ден, разбира се. Това е синоптичната обстановка за днес, 4 януари, в височина на 5 км и половина. Това са черните линии. Виждате континента Европа. В цветно са температурите. Ето я България тук. Днес страната попада в преноса на предната част на обширна циклонална област с център над Северна Испания и Южна Франция, с пренос на топли въздушни маси към Балканския полуостров. В тази конфигурация на синоптичната обстановка днес ще премине и циклон в приземния слой, така че ще има значителни валежи на места в западна, в югозападна България. Но все още остава топло времето за януари. При такива температури във височина на 1,5 км от порядъка на 4 до 8 градуса, при земята температурите ще бъдат в по-голямата част на страната, между 8 и 13 градуса, малко по-ниски в северо-западните райони, в западната част на страната, от 5 до 8 градуса. И докато колегите сменяте следващата карта, за днес беше обявена и опасност в някои части на страната заради дъждове. Остава ли тази опасност? Да, остава предупреждението за опасно метеорологично време. Ето това е картата за очакваните валежи по прогноза на Европейския център за средносрочни прогнози. Вижда се циклонът над Балканския полуостров, значителните валежи в западна и особено в югозападна България и Рило-Родопската област. Тук трябва да насоча вниманието на зрителите към следващия циклон, който се е формирал вече над Централното Средиземноморие, който през следващите дни отново ще премине през Балканите.
Така че предстои една седмица с много валежи. В по-голямата част, в равнината част на страната от дъжд, в планините от сняг над 1700 метра, но постепенно тази граница дъжд-сняг ще се снижава. И в края на седмицата, когато се очаква и по-съществено застудяване, ще има сняг и в равнината част на страната. Но сега предлагам все пак да погледнем и картата за опасно метеорологично време днес. Това е, може би, следващата карта. Очакванията са в... Да, ето, това са значителните валежи днес в областите с жълт цвят. Това е първата степен на предупреждение по европейската система Метеоалар. Се очакват валежи до 35 литра на квадратен метър, докато в четирите области в оранжев код валежите ще достигнат дори на места в Рило-Родопската област и ще надхвърлят 60 литра на квадратен метър. Ще продължат тези валежи? През целия ден, като постепенно след обяд ще се усилва, тогава ще преминава и самият циклон с неговия фронт. От запад през нощта предстои спиране на валежите. Утре най-късно ще спрат валежите в източната част на страната. Тази седмица, поради голямата динамика на атмосферната циркулация, която се създава над Европа, често ще преминават циклони, така че много често ще имаме и предупреждения за опасно време, така че зрителите трябва да следят и тази информация. Но за сега температурите остават сравнително високи и захлаждам в края на седмицата, така ли? Да, през повечето дни от тази седмица температурите ще са по-високи от обичайните. Предлагам все пак сега да преминем и към следващите карти, които са... Първо, това е картата за опасно метеорологично време, екстремно прогностичен индекс на Европейския център за средносрочни прогнози. Тук много ясно се откоряват две неща. Студеното, много по-студено от обичайното време в югозападната част на континента, на Пиренейския полуостров, дори в Северна Италия е по-студено, отколкото в Северна Африка е по-студено, отколкото на Балканите. Докато при нас на Балканите, в Украина, Беларус, температурите остават по-високи от обичайните, но тук при нас са съсредоточени и зоните с повече валежи. На следващата карта това е аномалиите на температурите за тази седмица от 4 до 10 януари. Виждате Балканския полуостров и над България положителна аномалия с 3 до 6 градуса по-високи от обичайните температури. На следващата карта това са аномалиите на валежите, които предстоят през тази седмица от 4 до 10 януари. Следствие на очакваното развитие на циркулацията и серията от средиземноморски циклони, които ще преминават през Балканския полуостров, се очаква валежите в Южна Европа и на Балканите да бъдат повече от климатичните норми. И още, може би, имаме... Има още карти. Да, да, това е за прогноза, цялата седмицата, развитието на времето с очаквани максимални температури. Все пак виждате до четвъртък температурите остават предимно между 9 и 14 градуса. Постепенно понижение през петък и в почивните дни. И в неделния ден, когато се очаква преноса на въздушни маси в приземния слой да от северо-исток и да нахлува студен въздух, температурите продължават да се понижават и вече в северна и западна България дъждът ще преминава в сняг. За неделния ден са подготвили предварителните очаквания за развитието на атмосферната циркулация. Това е, може би, следващите карти, ако пуснат колегите. Тоест, за сега, по края на седмицата, Западна България, снеговалеж? Северна България и Западна. Северна и Западна. Ето това е конфигурацията за 10 януари. Северна и Западна България, където температурите във височина ще бъдат около минус 4 и минус 5 градуса, докато в Южна България, в Горно-Тракийската низина, температурите остават все още по-високи, така че там валежите ще са от дъжд, който през второто десетдневие, в началото на второто десетдневие, ще преминава в сняг. А значителна ли ще бъде снежната покривка? Колко ще се задържи тя? Е трудно да се каже, но все пак значителни ли ще бъде снеговалежите? През периода, през второто десетдневие, от 11 до 20 януари,
температурите вече ще бъдат близки до обичайните за този период на годината, така че и валежите при тази конфигурация, все пак по-студен въздух от към Русия ще нахуе с пак циклони, които ще преминават през страната или южно от нея, се очакват валежи от сняг. Ето това е картината за очакваните количества на валежите от сняг за 10 януари. А все пак виждате, че повече са валежите като цяло в планините, но и в равнинната част на страната няма да липсва сняг. Така че по-снежно или по-зимно ще бъде времето между във второто десетдневие на януари и след валежите около 12-ти. Следващия период, който очакваме да има валежи, е около 18 януари. И през третото десетдневие остава тази динамика на атмосферната циркулация над Балканския полуостров доста голяма. Така че в третото десетдневие също около 22-25 в края на месеца има вероятност за валежи от в северна и западна България от сняг, в горно-тракийската низина и по Черноморието от дъжд. Ето това вече тук може да видят зрителите. Това е очакваните температури за целия месец във височина и количествата на валежите. Виждате много зелени стълбчета има, така че валежите през януари ще бъдат над климатичните норми. Благодаря ви много. Можем да кажем, че през януари зимата се завръща, ще видим сняг. Това със сигурност. Да, едно нормално време. Благодаря много за това обобщение. Кратко прекъсване веднага след това. Продължаваме темата за COVID-19 и всичко, което той ни причини в последните месеци. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах, продължаваме разговора за COVID, ваксините, но и за другите последици от пандемията. Мой гост е доцент Михаил Кулийски, представител на Българския офис на Световната здравна организация. Здравейте. Добро утро. Здравейте, добро утро. Появи се вече информация за това, че СЗО одобри ваксината на Pfizer и BioNTech за употреба, ваксините, които използваме и в нашата страна. Но каква е оценката на организацията до момента? Как върви ваксинирането изобщо в Европа? С какъв темп? Темповете на ваксиниране зависят както от наличието на достатъчно ваксини, така и от създаването на ефективни механизми за полагането на тези ваксини. Всяка една страна е разработила вакцинационен план и тепърва ще се види доколко той ще бъде реализиран успешно. В България се направи един план, който изглежда добре, който предполага вакцинирането на най-важните групи, като се започна от медицинските работници и се мина през учители и хора в по-напреднала възраст. Това, което в България през годините не беше направено, но това не касае само COVID-19, е създаването на една обща информационна система и на здравноосигурителната каса, и на цялото здравеопазване изобщо, която да съдържа в себе си както пациентски досиета, така и всички налични хора, които са заети в здравеопазването. И ако имаше такава информационна система, нямаше да има нужда да се правят отделни списъци на лечебни заведения, на пациентски групи, а само с едно кликване на мишката можеше да се определят тези хора, които по-часово да посетят такъв вакцинационен пункт. Да, така или иначе обаче някои неща вече се задействаха. Може би кризата даде тласък нещата да се случат така, както не са се случвали до момента. Но аз ви питах за темпа на вакцинирането, защото отново се появяват и настроенията, и разделенията за и против. И всичко това и в контекста на конспиративните теории, на фалшивите новини, за които сме говорили и с вас в нашето студио. В момента как стоят нещата в тази посока? Овладяха ли институциите този проблем? Изнася ли се достатъчно официална информация? Аз мисля, че интереса на хората да се вакцинират се качва със всеки изминал ден, защото се виждат ползите от ваксините в другите страни.
Разбира се, че това е един от най-ефективните инструменти за овладяването на пандемията, така че човек да остане здрав и неговото семейство. И в това отношение и министъра на здравеопазването допринесе доста. Проблема наистина е, че очакванията се повишават много и има хора, които не са доволни, че няма достъп до вакцинирането. Сега с втората пратка ваксини се надявам това да може да бъде отговорено с една много по-мащабна вакцинационна среда, в която хората да видят собствения си интерес, защото наистина има хора, които са в правото си да искат да са вакцинирани. Това са учителите, които днес ще влезат в учебните стаи с най-малките деца. И това е разбираемо, техния интерес и желание. Да, ние по-късно в нашето предаване също ще продължим тази линия, защото тя е важна. Но аз вече споменах конспиративните теории, фалшивите новини и другото нещо, което също ни остави в след тези месеци пандемията, е насилието. И то под формата на домашно насилие, оставяйки дълго време в къщи и затворени. Вие имате едно такова изследване заедно с Animus. Разкажете ни за него. Да, това е една от важните теми и това е повод всъщност цялата пандемия да си припомним или да научим тепърва за проблеми, които са много важни и да се опитаме да отговорим на тези предизвикателства. Изобщо влошеното психично здраве и една от проявите му домашното насилие и насилието срещу жени и срещу деца е един много сериозен обществен проблем, който ние знаехме, че се случи още март месец. Започнахме да говорим за него от СЗО и да се опитваме да създаваме коалиции, за да може да го предотвратиме там, където е възможно. Имахме редица дейности с неправителствени организации, имахме много добра комуникация с омбудсмана и за щастие се предложиха и законови текстове, които ще дефинира допълнително по-добре домашното насилие, така че да може да се интервенира много по-рано. Сега имаме един проект, който ще продължи през тази година с Animus и с UNICEF, за това да се повиши капацитета на хората от първа точка на контакт с насилието по ранното разпознаване на насилие и действията по него. Беше създаден един джобен гайд за справяне с насилието, видеоклипове и сега предстои да започнем да обучаваме полицаи, общопрактикуващи лекари, социални работници, медицински сестри, изобщо всички хора, които биха потенциално влезли в контакт с жертви на насилие, да го разпознават. Защото насилието, много хора си представят, че е само физическо, но то има много лица. За съжаление, пропуснахме да предотвратим една много голяма трагедия в Сандански, където една майка уби двете си деца, също като хипотеза е много сериозно домашно насилие. Този синдром на Медея, всъщност, който веднага някои не добросъвестни медии разтръбиха като някаква животинска жестокост в майката, която иска да убие децата си. Това не е така. Това е реакция психологична на едно много сериозно напластено насилие и то е, за съжаление, България е една от страните, в които насилието се неглижира поради редица причини. Ние сме консервативни в това отношение. Защо според вас продължаваме дори да виждаме, да чуваме често? Това се случва в блоковете, да чуваме в съседство какво се случва, но да се правим, че това нас не ни засяга. Не се случва. Това е както институционален, така и обществен проблем. Чувствителността към насилието е много висока, т.е. ние много често толерираме насилието, както в нашите отношения като хора. Много често сме груби един с друг, включително по повод на носене на маски, ако щете, или поведение към COVID-19, вместо толерантно да кажем мнението си, другия да го чуе. От друга страна, на институционално ниво, въпреки че има много отговорни институции, липсва координиращото тяло, което да обедини тези усилия и наистина жертвите на насилие в най-ранния момент да получат помощ. А повече ли са тези, които търсят помощ сега в COVID-19? Да, те са значително повече. Има данни за повишаване с около 50% на сигналите за насилие, защото жертвите са затворени в
апартаменти, в пространства с насилниците си, които най-често са техните партньори, съпрузи или хора, с които живеят, и се отключва вследствие на тази пандемия към психично-здравните проблеми, тази повишена тревожност и агресия, комбинирана с употребата на алкохол, отключва, за съжаление, много от тези действия. Нещо друго, което също чухме от СЕЗЕО, че това няма да бъде естествено последната, за съжаление, пандемия, с която човечеството ще трябва да се справи. Тогава какви са изводите, които трябва да си вземем и от миналите месеци и нещата, които трябва да направим по-добре през 2021 според вас? Един от много големите изводи, според мен, е това, че всяка една страна има нужда от подготвеност прямо извънредните ситуации в сферата както на общественото здраве, така и на катастрофите. Много малко страни се оказаха добре подготвени. Въпреки предупрежденията на СЗО да се инвестират средства, ресурси, обучение, персонал в това, хората и системите да бъдат подготвени, те не бяха адекватно подготвени. А друго нещо, което се казва и от много колеги, е важността на здравните работници. Сега се видя колко са ценните и колко е важно да се спре това изтичане на кадри, което се наблюдава и в България, за съжаление, от много години. И също така цялото общество, което става все по-добро в информираността си, в това да знае реално какво се случва. Вие споменахте фалшивите новини и конспиративните теории. Хората все по-често търсят информация от надежни източници, включително приложението на БНТ, към което и ние имаме принос. И все по-малко от така наречените инфлуенсъри, социални медии, където се намират всякакви противоречиви конспиративни теории. За съжаление и от медицински специалисти пак вчера ми попадна на представител на БАН. Не може да си позволиме да объркваме хората с подобни небазирани на доказателства твърдения. Благодаря ви за това, което казвате. Да, надяваме се, че нашите зрители вече достатъчно добре се ориентират в тази ситуация. Отново ви напомним, че на нашия сайт може да задавате вашите въпроси в специалната секция, а ние ще получаваме отговорите, като тези в нашата студио. Благодаря ви много за това гостуване. Благодаря, много успешна година. Продължаваме след секунда. Най-малките ученици влизат в клас. Каква е организацията и какви са мерките в училищата и детските градини? За втората фаза на ваксинирането у нас и планът за имунизация. Гост – главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Стана дума вече в нашето предаване. Малките ученици, децата в детската градина се връщат от днес присъствено в класните стаи. От началото на тази година това е едно от нещата, които се променят. Ще коментираме всички за и против това сега. Тук е Ваня Георгиева, експерт от дирекция съдържание на предучилищното и училищното образование в Министерството на образованието и науката. Здравейте, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Преди обаче да започне нашата тема, защото тя някак си се обвързва, ще отидем отново обаче на летището при София Цветкова. Знаете, днес трябва да пристигне втората пратка от ваксините, предназначени за България. София, здравей! Здравейте! Точно в момента пристига втората пратка с ваксини. Можете да видите, всеки момент ще ги разтоварят. Самолетът кацна минути преди 7:30 тази сутрин. В 8:30 горе-долу се очаква и брифинг на здравният министър Костадин Ангелов и шефа на изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов, където ще се дадат подробности около втората пратка с ваксини. Знаете, вакцинационният план ще се извърши в 5 етапа. Първи етап е за медиците, които работят на първа линия с борбата с коронавируса. Да, виждаме, че се разтоварват вече ваксините. Малко по-късно, благодаря ти и София, ще разберем и от доцент Ангел Кунчев как ще стане и разпределянето му тук нататък в областите в страната. И разбира се, достигането им до хората на първа линия, които знаете и са първи в вакцинационния план на нашата страна.
И така, сега започваме разговора за училищата, за детските градини, за всичко, което започва от днес. Отново ви казвам, тук е Ваня Георгиева, експерт от дирекция съдържание на предучилищното и училищното образование в МОН. Госпожо Георгиева, като казахме сега за ваксините и преди малко стана дума за това, учителите, защо не бяха онези, които първи също трябваше да се ваксинират? Особено тези, които сега ще се върнат в класните стаи. Учителите са, разбира се, изключително важни и те ще бъдат втората група, която веднага ще бъдат вакцинирани. Това, разбира се, зависи от доставките. Аз няма тук да влизам в графика на ваксините и на това как ще протече вакцинацията, но учителите са приоритетна група и те ще бъдат вакцинирани веднага със следваща доставка. Има ли достатъчен интерес? Какви са нагласите на учителите? Ще се вакцинират? Знаете ли, към момента нагласите са противоречиви, може би защото доскоро нямаше достатъчно информация за самите ваксини, за техните видове и за това не можем към момента да кажем до каква степен и какъв ще бъде интереса. Сигурна съм, че всички учители са интелигентни хора и ще направят своя разумен избор, след като бъдат информирани, разбира се. И всичко това, за което говорим тогава, не трябваше да се изчака първо да започне вакцинирането и тогава децата да се върнат в класните стаи. Днес най-малките ще бъдат вече в училище. Точно така. Днес най-малките всъщност ще бъдат на ясла, на детска градина, а учениците от първи до четвърти клас ще бъдат в училище. Съзнавате, че това не е лесно решение за никого, но дългите месеци изолация извън системата, извън класната стая, извън детската градина наистина оказват своето влияние и нееднократно сме подчертавали, че присъственото обучение е най-ефективно, особено за най-малките, където на практика нямаме алтернатива. Знаете, че в предучилищна възраст няма как да се осъществява електронно обучение. Да, закона допусна тази възможност, но престоя на децата дълго пред екран има също своите вредни влияния. Ще поговорим за това, но сега ви предлагам да видим и конкретно как ще се случат нещата. Да, учениците от първи до четвърти клас днес се връщат отново в училище. При какви мерки ще се случи това обаче в класните стаи? Има ли притеснения сред учителите? Ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро! Намираме се в столичното 51-во село Елисавета Багряна. Както можете да видите, всъщност днес се очаква да влезнат 460 ученици от първи до четвърти клас, а както можете да видите, още на входа те са посрещати с апарати за дезинфекция, термокамери, които измерват температурата и ученици, които имат температура над 37 градуса, не могат да бъдат допуснати в сградата. Но повече за това какви мерки са взети, ще разберем сега от директорът на училището Асен Александров и от преподавател на първи клас Мариела Миланова. Добро утро, казвам и на двамата. Първо към директорът. Добро утро. Вие казахте за част от мерките, калцуните, дезинфектора, температурата. Там е дезинфекцията, която се направи. Може после да покажем. Да, дайте да покажем. Ето. Какво се случва с този апарат? Ами, минавате от тук. Този апарат е за външни посетители, малките деца, ако пожелаят, минават от тук, но много не минават, защото минават от 10-15 пъти на ден и си играят. Друго, което сме взели мерки, е проветряване. Това е най-важното според нас. Указанията са 5 минути по-кратки часове, 5 минути по-големи междучасия всяко, за да може да има време децата да бъдат на въздух, да могат да имат време да подиша чрез въздух, да се проветри класната стая. Във всяка класна стая има резервни маски, ако детето си загуби маската. Има разтвор за дезинфекция. И общо, взето, това са така мерките. Можете да ни разкажете малко повече за това в самите класни стаи? Какви мерки точно са взети? Има ли някаква промяна в часовете? Да, в часовете има промяна. Те са направени в блокове по-големи, за да има по-дълги междучасия и по-кратки часове, за да може на всеки 80 минути, това е норматива, да се проветрява. Може и тук да влезем. Здравейте, деца! Да, здравейте, деца! Повечето родители се притесняват от това да пуснат децата си на училище. Има и такива, които пък казват, че онлайн обучението не е достатъчно ефективно. Вие на какво мнение сте?
Истината е, че по-малкото се притесняват, повечето деца са тук. Вие ще видите това нещо. Всеки има право на собствена преценка. Ние осигуряваме на тези деца, които, т.е. родителите, които се притесняват за децата си, възможност за хибридно обучение. Т.е. те могат да наблюдават урока от къщи. Това, което прави учителката, да се вижда в къщи и така. Има ли родители, които вече са подали при вас? Има. Колко са те? Мисля, че са към 10 на 15, но може би ще станат и повече. Мога да го кажа днес към края на деня или утре. Госпожо Миланова, вие имате ли някакви притеснения, което разбрахте, че вече от днес се връщате основно в присъствена форма на преподаване? Добро утро, нямам притеснения. Не съм имала, очаквах с нетърпение да се върнем в училище, защото за малките деца присъствената форма на обучение е по-добрия вариант, защото в нашето училище, вярвам и във всички останали училища, са взети правилните противоепидемични мерки и защото си обичам децата, искам да общувам с тях на живо. Добре, благодаря ви. Както вече разбрахте, от столичното 51-во училище са взети почти всички, са взети по-голямата част от мерките, които са против COVID-19. Това е за сега от тук. Да, виждаме, че хората се вълнуват почти като на 15 септември, първи учебен ден. Сега нека обаче да видим как стоят нещата в детските градини. Отиваме в Пловдив. Там, разбира се, отново се извършва дезинфекция по специална технология и днес детските градини отново ще отворят врати. Активните повърхности са обработени с препарат, който осигурява защита за една година срещу всякакви бактерии и вируси. Но още ще разберем сега от Димитър Димитров. Здравей! Добро утро, добро утро от Пловдив. Намираме се във двора на една от детските градини тук в града. Това е детската градина Майчина грижа. 213 деца по списък са записани тук, но колко ще дойдат днес, предстои да разберем. Това, което посреща всички на входа, е една специална декларация, която трябва да бъде попълнена от родителите, разбира се, и дезинфектант. Но този специален препарат, тази специална нанотехнология, с която са били обработени активните повърхности в детските градини, повече за нея мисля, че е добре да научим сега от Стефан Стоянов, заместник-кмет на Пловдив. Добро утро! Добро утро и за нова година! Какво представлява това и наистина ли е толкова сигурна тази защита? И това е нова технология, която стана популярна още през лятото в страната и доста училища в други градове, що беше използвана. Ние се възползвахме от периода на затваряне на детските градини и успяхме да обработим поне общите части. Всъщност това представлява нанопокритие, което убива микробите, когато паднат върху него. И така, според информация на производителя, има годност около година. Разбира се, първо предстои да видим какво се случва. Това не отменя ежедневното дезинфекциране на всяка една учебна сграда. Има си много строг график, който се спазва от всички екипи. И разбира се, контрола на входа на всяко учебно заведение, медицинските лица, меренето на температурата и най-вече личната отговорност и тези декларации, които всъщност вие показахте преди малко, които родителите попълват всеки ден. Да попитаме и директорката, госпожа Върбанова, Маня Върбанова, директор на детска градина Майчина грижа. Как започвате този нов етап, присъствен етап в детската градина? С голямо нетърпение родителите, учителите и аз очакваме децата да дойдат. След толкова дълъг период отсъствия, някои от тях с много голямо нетърпение идват при нас. Имаме готовност, всичко е дезинфекцирано, спазваме всичките мерки за безопасност. Част от персонала е прекарал през COVID, така че сме спокойни. Благодаря ви, много ви благодаря. Доколкото разбираме, деня започва нормално, но колко от децата ще дойдат в детските градини на Пловдив, предстои да разберем. Очакванията са за около 60%. Към вас, колеги. Благодаря ти, Димитър. И отново към разговора в студиото ни. Госпожа Георгиева, колко са родителите, които са отказали да върнат децата си в училище от днес, знаете ли? Не мога да кажа конкретна цифра. Това, което знаехме, е, че до 700, около 700 са децата, които от първи до четвърти клас са подали заявление за обучение в електронна среда от разстояние. Малко над 200 са децата, които се обучават в самостоятелна организация в предучилищното образование. Знаете, че за децата, за които предучилищното образование е задължително, могат да изберат самостоятелна организация, като това може да се случи всеки месец от родителите от първо до пето число, специално за тази учебна година.
за да могат родителите да направят своя избор, дали искат детето им да бъде в детска градина или предпочитат по независимо какви причини то да остане в къщи, може би защото има здравословен проблем в семейството или самото дете, или пък защото не се чувстват достатъчно сигурни в детската градина. Имате ли притеснения за наваксването на учебния материал и дефицитите на онлайн обучението, кога ще излязат наяве? Към момента нямаме такива притеснения. Вярваме, че да, електронното обучение не може напълно да замести присъственото обучение, защото образованието в крайна сметка е процес не само на обучение, и на социализация, на възпитание. Така че тези елементи няма как да бъдат, как да кажа, наваксани в обучение от електронна, в електронна среда от разстояние, но няма и към момента такива притеснения, че ще има сериозни изоставания. Разбира се, има резерв от време, който ако е необходимо ще... Удължаване на учебния срок има, но на годината такова предвижда ли се според вас или за сега? Към момента няма друго предложение за удължаване на годината, така че ще преценим. Ние наистина следим непрекъснато ситуацията. Всичко е много динамично. Виждате, че обстановката се променя ежедневно. Няма как да не следим непрекъснато какво се случва в системата. Следим, разбира се, и непрекъснато броя на карантинирани, на евентуално с положителен тест. Така че цялата тази информация ежедневно се следи. А големите ученици, кога ще се върнат и те в училище? Пак ще повторя, че наистина при тази динамична обстановка в момента не можем да кажем. Знаете, има заповед на министъра на образованието до 31 януари да се обучават в електронна среда, но това зависи от решенията на Националния оперативен щаб и на министъра на здравеопазване. Но тук въпросът беше, не трябва ли да се решава и училище за училище или област за област, така както беше в началото, да не е национално решението, защото са много големи разликите. Разбира се, но това са решения, които се вземат от Националния оперативен щаб въз основа на данните, които се следят ежедневно. Към Министерство на образованието има експертен съвет, консултативен, който непрекъснато следи всички показатели и на тази основа се вземат решенията и за по-големите ученици. Разбира се, ние имаме готовност, веднага след като имаме подобрение в обстановката, дали поетапно, дали в средуване на паралелките, една седмица, другата. Да, това е вариант, който се обмисля. Но пак казвам, всичко зависи от това каква ще бъде обстановката в страната. Редуване, а другото нещо, задължително носене на маски в класните стаи? За 5 и 12 клас, да. Добре. Има ли достатъчно учители или такива, които са доста тези, които са болни или карантинирани в момента? Знаете, че от учителите има притеснения, има хора, които се страхуват да отидат на работа. Министерство на образованието още в началото на учебната година направи банка за заместващи учители. Към момента има над 2700 учители в тази банка и тук използвам случая да благодаря на университетите, които подкрепиха тази инициатива, и в банката има 1200 студенти. Благодарим и ние. Благодаря ви за този разговор. Надявам се, че всичко ще бъде нормално и нещата, които днес стартират, ще продължат и повече няма да изпадаме в ситуация, в която децата да остават вкъщи, за да учат. Да. Новините в 8. Веднага след това продължаваме темата, обаче вече с отговорите на държавния главен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Разбрахте, втората пратка от ваксините на Pfizer BioNTech пристигна тази сутрин в България. Видяхте го на живо и в нашия ефир. За хода на вакцинирането и за хода на разпространението на COVID-19 ще говорим сега с главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Здравейте! Добро утро! Колко ваксини за колко хора ще са тези? С тази пратка 25 000 и до края на януари, по-точно до 2 или 3 февруари, когато очакваме третата доставка, ние ще разполагаме вече с близо 100 000 дози, което ще ни позволи, освен хората предвидени основно в лечебната система, да започнем да имунизираме и в домовете за възрастни хора, и това, което обсъждахте и с представителя на Министерство на образованието, хората работещи в тази система. Така че достъпът до ваксини ще става все по-лесен, все по-широк и няма да е новина пристигането на следваща ваксина, защото ние за момента говорим за една ваксина, за една фирма, а предстои да получим такива от поне още 5. Кога?
това вече зависи изцяло от тяхната организация, в смисъл това кога подадат документи. За сега такива са подали Модерна и AstraZeneca. Очакваме, че още на 6-ти ще се получи разрешение за вакцината на Модерна за Европейския съюз, а до края на месеца вероятно и на AstraZeneca, което значи, че дори до края на месеца ние може вече да разполагаме с 3 от очакваните 6 ваксини, което ще разшири много фронта на имунизация и ще започнем да обхващаме все повече и повече хора. Сега казахте, това е новина. Всяко пристигане и предишното, и това е новина за нас. Ще спре да стане новина, да става новина, когато регулярно идват такива доставки. Всеки месец ли ще са тези доставки на ваксини? За сега може да говорим само за тези, които са получили разрешение, защото тогава се прави график на доставките. Вероятно, не само всеки месец, ами почти всяка седмица ще има такива доставки, тъй като разбирате, че фирмите в момента изпълняват договори за милиони дози в целия свят. Организацията и на производство, и на контрола, и на дистрибуцията е доста сложен. Възможни са и малки промени в графиците, в количествата, но те няма да променят истината. Ние в момента сме в състезание с вируса. Той продължава да е около нас, продължава да взема жертви и колкото по-бързо отнемем от територията му, колкото по-бързо запазим повече хора, дадем им имунитет, защита, толкова по-малко място ще остава за него, толкова повече ще стават излишни предпазните мерки. Да, казвате, че постоянно ще има такава доставка и достатъчно ваксини, но ние колко поръчахме всъщност, колко поръчваме, на базата на какво правите тази поръчка? На база на населението. Както всяка европейска страна, ние сме предвидели всъщност... Тоест, презумцията, че всички ще искат да се вакцинират. Да, точно така. И ние нямаме право... То е ясно, че надали е абсолютно 100% всички ще имат желание да се вакцинират. Но нямаме право ние да лишаваме някого от това негово право на защита, на здраве. Така че ние сме осигурили за цялото население. Ако останат количества, които няма да се ползват, разбира се, има начини, предвидено и в договорите, и да се продава, и да се дарява такава ваксина. Европейската комисия има дори вече план за помощ специално на Западните Балкани, така че те също се включат в този процес на имунизация, защото разбирате, че и за тях в момента не е приятно да виждат, че вакцинацията някъде е почнала, а при тях все още да няма ваксини. Тоест, ако тук останат излишни ваксини, ние ще можем да ги продаваме на други страни. Точно така. Как ще става избора, каква ваксина човек да си сложи и кой ще прави този избор, когато станат и повече на пазара? За избор може да говорим на един малко по-късен етап, когато наистина всички от очакваните 6 ваксини получат разрешение, започнат доставки и те са на лице. До тогава, според мен, по-важното е да имаме защита, защото когато една ваксина е доказала безопасност и ефикасност и получи разрешение, то тя може да се ползва. Така че аз лично не бих правил някакъв избор. Ако, разбира се, има някакви специфични медицински показания, е добре специалист, лекар, нашия общо практикуващ лекар за масово за хората, които работят, или пък сега колегите, които са по болниците, могат да се замислят коя е по-подходяща. Но за мен, както и при грипните ваксини, всяка година, избора тук не е толкова важен. Важното е ваксината да е ефикасна и да върши работа. Поглеждам към зрителските въпроси. Тодор Маринов ви пита, кой определя вакцинационната логистика за COVID? Защо не се вакцинираха лекарите от спешните центрове, персонал от COVID-отделенията на всички болници? Подчертавам всички, не само държавни мастодонти. Тук са изредени някои. Аз само ще добавя, че имаше подобен въпрос, но що се отнася до учи и защо не е започнало и вакцинацията именно с учителите, онези, които сега ще влязат в класните стаи от днес? На практика, с тази доставка, ние ще отговорим на въпроса на колегата. Каквото и, вижте, първите дози, както и в Европейския съюз, бяха символични. Те покриваха минимални количества. Знаете, за България това бяха 5000 дози. Така че както и ги разпределяме, то е ясно, че до всички групи не могат да достигнат. Нека хората имат минимално търпение. До края на този месец с получаването на близо 100 000 дози, ние ще започнем много по-широка, много по-масова имунизация. И всеки пък, особено от лечебната мрежа, който желая, още този месец ще може да получи ваксината. Галабина, капитан
Стоянова ви пита, работещите в търговията ще имат ли предимство за вакциниране? Очевидно, тя ще е такова предимство. Няма да има, просто когато дойде ред, ще мога да си заявя такова желание. То няма нужда от такова предимство. Ако започнат доставките на всички ваксини, ще имат достатъчно количества, така че постепенно с времето, къде е организирано в колективите, къде е през личния лекар, всеки ще има възможност да бъде имунизиран. Как обаче ще става чисто организационно? Трябва да заявиш на личния си лекар, че искаш да бъдеш вакциниран или обратно. Личният лекар първо ще трябва да потърси пациентите, които биха били добре. Зависи за кого говорим. Има колективи, при които основно ще става не през личния лекар, а по друг начин. Дали ще е с екипи на болниците и на рези, ние организираме такива подвижни мобилни екипи. Дали ще бъде чрез медицинско обслужване на съответното, зависи какво е предприятие, да кажем някои от домовете, за които сега говорим, с които ще започнем да работим, те си имат медицинско лице, което отговаря за тях, имат си медицинска служба, която ще започне имунизацията. Но масово за хората наистина ще стане през личните лекари, така че колкото по-навреме те изявят своето желание и попаднат в списъците, вероятно толкова по-бързо ще получат и от първите доставки. Симеон Симов ви пита, какъв е вашия отговор? На колко здравни работници се плащат допълнителни средства за първа линия? Колко от тях са заявили желания за вакцинация? Въпрос на статистика, нямам готовност да кажа точно каква е цифрата. Има такава статистика за всеки месец колко хора получават. Между другото, с включването на общо практикуващи лекари на спешна помощ, този брой много се увеличи на хората, работещи на първа линия, но те наистина работят с доказано болни. Ако аз разбирам правилно по текста на този въпрос е... Колко от тях са заявили желание да бъдат? Да, защото заявява част... желание, че си на първа линия и получава средства, но пък ако не искаш после да бъдеш вакциниран. Защо? Разбирам. Сега, сигурно ще има и хора, които имат някакви медицински причини при всяка имунизация. Така има и определен процент, 2-3%, които не могат да бъдат имунизирани поради противопоказания. Но за разлика от първите данни, които получихме, когато бяха правени първите списъци, където процента се движеше грубо между 30-35, то в последните дни, виждайки, че няма никакви опасения, няма никакви нежелани реакции, процентът значително нарасна. Той вече е над 40-45, а пък в много лечебни заведения е близо 100. Когато говорим обаче за ваксините, категорично ли вече стана ясно, че хората няма да получат скоро отговор на въпроса колко дълъг ще е имунитета на тези ваксини? Всъщност това е основното, което се пита. И то е най-важният въпрос, според мен. Само, че работим с нов препарат, който в момента доказва качествата си. Естествено, безопасността и ефективността са доказани. Ние знаем, че той създава имунитет. Само, че колко напрегнат е този имунитет и колко е продължителен, е въпрос на време. Ние самите ще се включим в международен проект, който изследва това влияние на ваксината. Набелязали сме заедно с лабораториите по имунология контингента от около минимум 1000 души, които ще наблюдаваме, и то в много дълъг период от време. В рамките на 2 години ще се вземат регулярно проби от тях, за да докажем изграждат ли имунитет, какво е нивото на антителата, какво е нивото на клетъчния имунитет, за да сме сигурни колко време тази ваксина ни паси. Питам ви и във връзка с това, бяхте казали, че до средата на годината, до лятото, ако се вакцинират всички горе-долу, ще трябва да сме овладяли пандемията и разпространението. Само че ако е вярно, че около 6 месеца трябва имунитета, да не стане така, че сега първите вакцинирани точно средата на годината вече няма да имат имунитет. Вижте, това е възможно, макар че според мен е по-малко вероятно. Всички производители в момента работят върху това имунитета да е максимално продължителен. Значи за момента чисто теоретично се счита, че той е минимум 6 месеца. Но ние имаме и други заболявания, при които поради изменчивостта на вирусите, грипа, с който най-често работим, правим имунизация всяка година. Дай Боже това да не важи за този вирус, защото по принцип този тип вирус и коронавирус са доста по-устойчиви и не се променя толкова бързо като грипния. Но ако това е решението, то значи, че ще трябва да бъдат правени многократни имунизации. Имаме въпроси, свързани с това, коя ваксина трябва да се предпочете при сърдечно-съдови заболявания, при автоимунни заболявания. Вие дали бихте дали някакъв съвет? Или просто да се обърнете? Такъв съвет ще може да даде всеки лекар, но тогава, когато се запознае с кратките характеристики на продукта, тя е една доста подробна информация, продължаваща всеки продукт, а такива се издават в момента на издаване на разрешението. За момента ние имаме само една на първата ваксина. Така че сравнения ще могат да бъдат правени много по, как да кажа, много по-уверено, по-точно, тогава, когато са получили за
Две от тях казах, вероятно това ще стане в рамките на януари. За останалите малко по-късно. Тогава можем да правим сравнение. А за да минем и по другите теми, да приключим с тази, можете ли да ни кажете колко струват на държавата тези ваксини? Около, няма да бъда сигурно точен, но така следейки публикуваните решения на правителството, около 300 милиона лева. И здравно неосигурените ли ще могат да се... Абсолютно, тук няма разлика. Осигурени или неосигурени, ние сме длъжни да предпазим всички български граждани, защото имунизираният пази преди всичко себе си, но и всички останали. Ако оставим някакъв джоб по каквито и да е причини, политически, икономически, ние няма да осигурим на обществото сигурността, че повече няма да се сблъска с този проблем. По-добре ли организирахте разпространението сега на тази пратка? Знаете, първата предизвика не малко шеги. Шеги може да предизвика, но къде в разпространението на първата виждате проблем? Аз мисля, че проблем. Максимално бързо го доставихме и тя беше използвана в рамките на 3 дни. Все пак, когато обаче се прави нещо такова, може би трябва да се обмислят и някои детайли. Важен детайл, например, беше трябва ли какво беше в фризер на 40 години да се съхранява, защото той може да се... Той не е фризер, той е хладилник, да. И в този хладилник пазим всички ваксини и за децата. Вижте, всеки един хладилник, който се използва за ваксини, е по 24 часов мониторинг температурен. Ако хладилника работи и то надежно, а този мога ви кажа, че много надежно работи, защото го зная. В летните месеци, когато понякога с някои модели сме имали проблеми, когато външната температура достигне 40 градуса, с този не сме имали. Тъй, че важното е той върши ли работа или не. Да, но пак и за хладилниците се говореше много, че трябва да се купят такива на минус 70 градуса, купиха се. Да. Беше ли нужно? А къде да съхраняваме ваксината, която пристига? Да, нали веднага се слагат ваксините? Веднага се слагат тия, които получихме 5000 дози. Ага. Няма как в рамките на дни да направим 30 000 и до края на месеца 100 000. Във всички случаи те трябва да съхраняват при такива отрицателни температури и то във всяко едно рези 28-те страната. А тогава, когато се направи организация с списъци, тъй като пък знаете, сега не искам да натоварвам хората, но допълнителна трудност е това, че флаконите не са за един човек. Те са за 5. Трябва да сме сигурни, че осигуряваме всички тези налични 5 души, за да отворим флакона и за да не губим ваксина. Сам да кажа на нашите зрители, че чакаме и всеки момент да започне брифинга на здравния министър и на директора на Изпълнителната агенция по лекарствата във връзка с ваксините. Ще го предадем на живо в нашия ефир, но да минем и към мерките. Днес най-малките деца в детските градини и в училищата се връщат. А защо? Защо взехте сега това решение? Предвидено ли е? Решението добре, беше много трудно. Натиск има и от двете страни. Трябва да ви кажа, че горе-долу 50 на 50, колкото получаваме мнения, пуснете ги децата, усъкътяваме ги, не може да продължава вечно, което сигурно е вярно. Толкова има и не мислите за нас, ще ни хвърлите в огъня. Ние също сме хора от страна на учители, дори дойде една голяма подписка в това. За да вземем такова решение, правим много внимателен анализ. Първо, факт е, че тази група деца има една от най-низките, те заболяемости по принцип нямат, защото, слава Богу, вируса ги пощади тази възраст, но и като носители са по-малък фактор, отколкото останалите ученици. Защото заболяемостта растеше много бързо и трябва да запушим всички възможни пробойни, така че да стигнем до тези ниски цифри, с които виждаме в момента. А колко те са ниски, пък това е отделен въпрос, защото аз докато не сече една пълна работна седмица, не мога да кажа на 100% ето това е ситуацията, тъй като имаме горчивия опит от години назад, че по време на празници статистиката не е точна, това е факт. Със сигурност ли може да кажете, че училищата са място, където се разпространява огнище на разпространение на COVID-19 и как след като не бяха тествани учениците? Няма нужда да бъдат тествани. Когато видите кривата на заболеваемостта, в зависимост от това кога те са на училище и кога не са, ще видите и влиянието им върху общата заболеваемост. Вижте, грипа е, вирус е навсякъде около нас. Естествено, че той се разпространява и в училищата. Само, че ако се спазват тези изисквания, които сме направили за организирането на така наречения балон, не контактуване на отделните ученици от отделните паралелки, което се опитваме да правим, плюс мерките за дезинфекция, мерките за контрол при влизане на температурата, отдалечеността на учениците, носенето на маски извън самия клас, самия час, то този риск стига до приемливи нива. И за това то е ясно, че цяла година те няма да бъдат дистанционно обучение, но така както всички очакваха, че по Коледа и Нова година целият свят ще разпусне мерките, а се получи горе-долу обратното и сега виждаме, че продължава тая тенденция някъде на затягане, всяко правителство реагира на базата на ситуацията. Тогава ще ви опитам така, да големите ученици категорично до края на януари или ще се останат вкъщи?
Това зависи, когато видим данните на 11-12 от първата работна седмица. Ако имаме едно стабилно задържане, намаляване на заболеваемостта и ниски нива на смъртността, можем и да ускорим този процес. Аз лично се съмнявам, по-вероятно е да останат, но нека да видим какво ще покажат цифрите. Споменахте Коледа и Нова година, хората обаче се събраха и все пак празнуваха, и то понякога на не много малки групи. Кога ще видим резултатите от това? Ами в рамките на... Вижте, най-често инкубационният период на заболяването е 5-6 дни, когато е по-малка дозата до 10 дни. Така че първите резултати ще видим в тази първа работна седмица, за която говоря, а последващите евентуално във втората седмица. Горе-долу до средата на януари ще видим какво се е случило. Но моето впечатление, да, имаше събиране. Неминуемо се интензифицираха контактите и това няма как да ни даде своето отражение. Но общо взето, като цяло и с ограниченията в заведенията и в хотелите, мисля, че се спази един доста приличен режим на спазване на мерките и няма да има такова взривоподобно увеличаване, каквото очакват някои. Доцент Кунчев, споменахте Европа. Ние на къде вървим? Към малко успокояване и едно по едно постепенно отпадане на мерките или напротив също затягане? За сега. За сега вървим така. Как? Само че виждайки какво става в други страни. Постепенно разхлабване на база на намалението, което успяхме да постигнем. В четвъртък вие ще видите кривите. Действително, тренда вече определено е надолу и то не само на заболеваемостта, ами и на приетите, и на приетите в интензивни отделения и слава Богу и на смъртността. Вече не сме на първо място в Европа, каквото държахме 2-3 седмици. Така че въпросът е да задържим тази оптимистична тенденция. Добре, това означава, че за сега сме по-далеч от локдауна и няма да има такъв. За сега да. Добре. За съжаление, трябва да сложа тук точка на нашия разговор, защото, както казах, брифинг, който ще дадат сега министъра на здравеопазването и директора на изпълнителната агенция по лекарства, започва всеки един момент. От там ще научим повече и за нещата, които и тук коментирахме, разбира се, с доцент Кунчев. За ваксините, начин на разпределение от тук нататък, пътя има и към областните градове. Виждате и картина на живо. Всеки един момент и на журналистически въпроси ще мога да отговорят. Добро утро на всички. Виждате зад мен втората пратка от ваксини, която дойде в България. В момента започваме организацията по тяхната спедиция до 5 точки в страната. Тя ще се извърши с логистичната фирма, на чиято територия се намираме. След като завършим логистиката в тези 5 точки, започваме разпределението на ваксините по останалите РЗИ-та, както са в 28-те области в страната, така че да продължим ваксинацията на всички служители на първа линия, които са включени в първата фаза на ваксинацията. Това са българските медици. След като завършим с първа фаза, очакваме това да се случи в рамките на може би седмица-две, ще започнем веднага с стартирането на втора фаза, а именно домовете за възрастни хора и българските учители. Предстоят срещи, в които да уточним броя на желаещите в домовете за стари хора. Общата им бройка са 15 000 души, 11 000 души е персонала, който се грижи за тях. Българските учители уточняваме желаещите с Министерството на здравеопазването и започваме и с тях. На 6-ти очакваме разрешението, най-късно на 6-ти, разрешението на европейския регулатор, т.е. становището на европейския регулатор за втората ваксина на Модерна и стартирането на дистрибуцията и по държавите членки в Европейския съюз. Така че българските граждани да бъдат спокойни. Всичко, което е разписано по вакцинационният план, ще се случи по начина, по който е разписано. Много бързо, когато дойде втората ваксина, ще стартираме и масовата вакцинация в страната. Очакваме разрешение и за трета ваксина. Така че аз съм изключителен оптимист. Хубавото, което мога да кажа, е, че бройката на желаещи да се вакцинират
във всички фази, както бяха разписани в самото начало, се увеличава. Нека да кажем на българските граждани да бъдат спокойни, че всеки един български гражданин, който има нужда от ваксина и желая да получи такава ваксина, тя ще му бъде осигурена, тъй като знаете, има достатъчно количество ваксини за всички. По отношение на заболеваемостта в страната, виждате, че ние успяхме да пречупим кривата на заболеваемостта. Започнахме да отстъпваме позиции както в заболеваемостта, така и в смъртността. България е на 24-то място по заболеваемост в Европейския съюз, на трето място по смъртност. Знаете, че бяхме на водещо място. Постигаме задоволителни резултати. Отчитаме тези резултати като резултат от въведените противоепидемични мерки. Благодарим на всички български граждани, които съвестно изпълняваха мерките. Така че, ако всички действаме заедно като един отбор, считам, че победата ще бъде наша. Сега пристигнаха, реално ще стигнат до учителите. И ако желаящите учители са повече, как ще се направи в отбора? Учителите и потребителите на социални услуги в домовете за възрастни хора са във втора фаза. За всички български учители, за всички ползватели на тези домове за социални услуги ще има достатъчно количество ваксини. В момента пристигат 25 000 ваксини. След около 10 дена ще дойдат още 25 000, които ще бъдат отново разпределени до 5 точки в страната. Очакваното количество в края на януари или началото на февруари ще бъде около 35 000 дози, които ще бъдат вече разпределени до 28 точки. Така че в момента, в който имаме яснота до къде върви първа фаза, нашата амбиция е да стартираме вакцинирането на потребителите на социални услуги и на българските учители в рамките на следващата седмица, максимум до 10 дни. Очаква масовата вакцинация да започне и също така имате ли информация за странични ефекти при вече вакцинираните над 4700 души? Вие лично също как се чувствате след вакцинация? Масовата вакцинация ще започне тогава, когато имаме по-голямо количество ваксини. Това очакваме да стане някъде през февруари-март, което означава, че ще започнем да създаваме логистиката за това до края на този месец. Масовата вакцинация ще стартира с възрастните хора, както няколко пъти подчертах. Ние сме длъжници към възрастните хора и за това ще стартираме с тях. По отношение на странични ефекти, към настоящия момент има ли докладвани странични ефекти? До 1 януари има съобщени 4 нежелани лекарствени реакции в Агенция по лекарствата. От медицински специалисти са леки и умерени, приключили са с възстановяване всичките от тях, така че нищо не очаква. Нежелани реакции в какво се състоят? Болка съобщава един от участниците при вакцинирането. Също така е имало при един от тях замайване, което е било преходно за 15 минути. Третата също е за болка локално при мястото на приложение. И четвъртата е за леко повишаване на температурата на следващия ден. Тя е съобщена на 28 и на 29 вече човек е съобщил, че няма повишена температура. Хладилната верига, да кажете, от тук до тук, от тук ваксините до РЗИ с какво ще стигнат и след това от четирите РЗИ, които изброихте, към другите как ще бъде придвижена? В момента вие виждате ваксините, които са в тези кашони. Те са в сух лед. Този сух лед може да издържа в рамките на 5 дни. Камиончетата, с които ще тръгнат, не поддържат температурен режим, тъй като той не се изисква, когато ваксините са в тези кашони с сух лед. Следи се температурата на сухия лед и на цялата хладилна верига. Те ще пристигнат в тези 5 точки, в които казах, и ще бъдат поставени в фризерите, които са на минусови температури, минус 70 градуса, и съответно там ще бъдат изваждани на порции, които порции да бъдат изразходвани в рамките на 5 дни при температурен режим от 2 до 8 градуса. Така че нямаме притеснения по отношение на логистиката на ваксината на територията на цялата страна.
хладилници, от тези хладилници, които ще от РЗИ, да кажем РЗИ София, до РЗИ Перник, как ще стигне ваксината? От РЗИ София до РЗИ Перник ваксината ще стигне с хладилна чанта, която поддържа температура от 2 до 8 градуса. По стандартните начини на предвиждане на ваксини, както до момента се случва с всички ваксини, тя ще бъде поставена в РЗИ Перник в хладилник, който поддържа температура от 2 до 8 градуса. И количеството, което ще стигне в конкретният пример, за който говорим, ще се изразходва в рамките на 5 дни, така че да не компрометираме качеството на ваксината. На мерките, можете ли да ни кажете някаква прогноза, каква се очаква? Много съм предпазлив по отношение на прогнози, защото както вчера съобщих във вашата телевизия, тогава, когато кажа нещо, коронавируса от самото начало до момента ни опровергава постоянно. Следим се загрижено всяко едно число. И тогава, когато имаме някакъв резултат, който в момента отчитаме от въвеждането на мерките, вземаме едно или друго решение, но решенията, които вземаме, са базирани единствено и само на научни доказателства. Хладилници ще бъдат докарани? С какви превозни средства ще бъдат закарани ваксините по регионите? Ще бъдат закарани с камиончета, които не поддържат температурен режим. По отношение на въпроса, който зададохте, за мен няма значение дали котката е бяла или черна, важното е да хваща мишки. Така че какъв ще бъде бранда на камиона, никога за мен не е имало значение. Важното е било да осигурим температурният режим подходящ, така че да не компрометираме качеството за веригата и към момента, и до момента успяваме да го направим. Но поддържането на температурата от минус 70 градуса, Кога спира, така да се каже, на този етап? Поддържането на температурата от минус 70 градуса се поддържа от сухия лед, който е в тези термобоксове. В тези термобоксове сухия лед може да издържа до 5 дни. Тези термобоксове са снабдени с температурни датчици, които изпращат данни за температурата в определен център, който е логистичен център, създаден от фирмата производител. Тогава, когато се изключи температурният датчик, ваксината се изважда и се поставя в фризер, който поддържа температурен режим от минус 70 градуса. Мисля, че от изваждането от термобокса до вкарването в хладилника имаме около 5 минути, мисля, че беше време, в което време трябва да поставим ваксината в фризера. Коя е фирмата, с която Министерството от София до другите РЗИ? Министерство на здравеопазването по отношение на тази логистика към настоящия момент няма сключен договор, тъй като тази логистика се осъществява от фирмата производител и ние имаме договор, Европейската комисия има договор с фирмата, ние посочваме само точките, в които тази фирма да достави ваксината. В случая ще бъде доставена в 5 точки. Отговорността е на фирмата производител. Добре, а след 5 точки, бихте ли казали кои са другите фирми, от които транспортират ваксините от 5 точки към другите РЗИ в страната? Отговорността за транспорта на ваксините от РЗИ-тата до останалите РЗИ-та носят РЗИ-тата. Пак ви казах, тя ще се транспортира без да се поддържа температурен режим, който е минус 70 градуса, тъй като тогава, когато ваксината се размрази, образно казано, и се извади от фризер от минус 70 градуса, по-кратката характеристика на продукта не се препоръчва второ замразяване на минус 70 градуса. Тоест, веднъж извадена от фризера, температурният режим става от 2 до 8 градуса в рамките на 5 дни. Така че с хладилна чанта до всяко едно рези. Благодаря ви, много приятен ден на всички. И така, чухте брифинга, който даде здравния министър професор Костадин Ангелов, както и директора на Изпълнителната агенция по лекарства Богдан Кирилов, във връзка с пристигналите вече втора пратка на ваксини в нашата страна. Продължаваме разговора с доцент Ангел Кунчев в нашото студио. Доцент Кунчев, сега много пъти чухме този въпрос. Как ще се... Кои са фирмите, които транспортират ваксините по места? Можете ли да ни ги кажете? Има ли някакво значение това? Няма такива фирми. За тези доставки, тази и следващата,
Ние сме посочили 5 точки на фирмата производител и е нейно задължение, както и в случая след кацане на самолета. Тя мисля, че ползва международна фирма UPS, която я разнася до тези 5 точки. Оттам нататък тя се съхранява на минус 70, но когато дойде време за прилагането й, ние вадим от фризера, носи се до съответната рези в региона, знаете, имаме 6 региона, които обслужват България и в рамките на 5 дни се използва, така както е по характеристика. В момента на изваждането от фризера на тези кашони, които видяхме, термобоксовете, се изключва този предавател, който е във всеки един кашон и това значи, че е приключило задължението на фирмата да я достави до съответната точка. Спазен е режима, това е документирано температурни и оттам нататък вече е задължение на рези да правят дистрибуцията до съответното място, където се прилага. В момента в болниците, по-късно ще бъде и до общо практикуващи лекари, или до домовете, или до училищата там, където има мобилни екипи, ще се прави имунизацията. Така че да се спази цялото това изискване за хладилно съхранение. Ще погледнем след малко към зрителските въпроси, защото те не са никак малко. Но понеже в нашия разговор и сега се става дума отговорност на рези и рези, трябва да контролира рези, трябва всички мерки като че ли паднаха като контрол върху резиитата. Има ли проблем с персонал в резиитата? Има ли недостиг на такъв? Как се справят изобщо по места? Вашата оценка каква е? Първо трябва да кажа, че се справят до момента и второ да подчертая, че много трудно се справят, защото отговорности, които паднаха на плещите им, са огромни. Като се започне от самото начало, от карантинирането на хората, от наблюдението, от изследванията, сега вече в процеса на вакцинация, контрола върху мерките, граничния контрол. Разбира се, че вижте, цялата здравна система страда от недостиг на кадри. Това е ясно на всички и то е от години. Още повече това важи за системата на общественото здраве, която се състои от районните здравни инспекции. Само, че първо тези от тях, които са на първа линия, това е голяма част от тях, получиха допълнително възнаграждение. Ние успяхме да вдигнем миналата година и заплатите за първи път от доста години с чувствителна цифра от 30%. Дадахме възможност на тези резиита, които имат необходимост да наемат допълнително хора по граждански договори, особено за граничния контрол, защото там има 24-часови дежурства, да кажем, знаете, по летищата и по всички 26 сухоземни пункта. Опитваме се да им помагаме по всякакъв начин. Много средства бяха вложени за цялата тая работа, но то е ясно. В един такъв момент общественото здраве е това, което движи нещата и сме длъжни да се справим. Много хора се разболяха, много хора бяха под карантина и като казвам за отговорностите на рези, спазва ли се карантината според вас и контролирали сте това достатъчно? Спазва се в много голяма степен. Сега то, разбира се, зависи. Вижте, ние сме една от малкото страни, която има законодателство в тази област, прави го задължително и сме ангажирали полицията, която контролира. В много страни това е изцяло на оставено на съвестта на гражданите. В Западна Европа, например, е така. Има ли глобени за неспазване? Има много глобени за неспазване. Точната бройка ще ви кажат от МВР, но става въпрос за стотици граждани, които по една или друга причина не са спазили карантината. Има и за неносене на маски, има и за неспазване на други правила, но пак казвам, контрол си е контрол, ние няма да престанем да го осъществяваме, но ако няма съзнателно отношение, много трудно само с контролни мерки може да постигнем добри резултати. Имаше и такива въпроси към нас. Защо хората, които са изкарали вируса, но са контактни, пак са поставени под карантина? Защото първо има неяснота и до момента каква е продължителността на имунитета. Някои от хората, макар и в неголям процент, изобщо не изграждат антитела след преболедуване. Така че, за да бъдем 100% сигурни, след контакт, ние все още оставаме тази карантина, за да дадем сигурност, че този човек няма да зарази други хора. Вакцинирането обаче не означава, че трябва да си под карантина, нали, когато се вакцинираш. Или... Не, разбира се, че не. Ваксината не съдържа цял вирус. Няма как на база на ваксината ви да разпространявате заболяване. Може ли да кръводаряваш кръвна плазма, ако си вакциниран? Може, само че там условието е първо да има доказано ниво на антитела, за да може този, на който ще се прилива плазмата, да има ефект да получи имунитет от вашия вече изграден имунитет. Има и други изисквания за здравословно състояние, за възраст. Това го определят колегите от кръвните банки. Та точка Добре ви пита, вие кога ще се вакцинирате?
Вероятно до края на седмица или другата седмица, когато ми дойде реда, тъй като аз, колкото да е странно, не се водя на първа линия, така че трябваше първо колегите, които работят ежедневно, те да получат имунизация. Във връзка и с темата за образованието, която засегнахме и днес, Добромир Найденов, как ще се вакцинират хора без лични лекари, ви пита той? Това е един от трудните въпроси. За тях ние ще организираме такива имунизационни пунктове, дали ще бъдат в Резия и дали в някое неудобно място за хората, в някоя от ДКЦ-тата. Зависи от... Много е трудно да дадем тук единна преценка, защото зависи от населеното място, дали е малко или голямо. Но във всички случаи хората ще получат информация къде, когато дойде времето, биха могли да потърсят имунизация. Да, намерих въпроса, който всъщност исках и да ви задам, на Яна Бач. Децата се връщат сега в детските градини и в училищата, само че това се случва паралелно с очакването и на сезонния грип. И комбинацията между сезонен грип и COVID. Не е ли твърде рискована тази крачка, пита тя? Комбинацията създава допълнителни затруднения и допълнителни рискове. Това е ясно на всички. Само че имаме примера от зимния сезон в Южното полукълбо, където, така образно казано, грипната епидемия беше смачкана от коронавируса и ние вървим по този път в Европа. Аз много внимателно следя данните. Никога не е било това в началото на януари ние да нямаме дори отделни изолати на грип, но ето на в момента нямаме. Така че ще сме свидетели или на много слаба, или на много отложена назад във времето грипна епидемия, ако въобще може да наречем епидемия. Това предстои да го видим. Да, но тъй като някакси нещата са на проба грешка, ако мога така да се изразя. Сега, така или иначе, симптомите на COVID-19 са грипоподобни. Децата тръгват на детска градина, утре някой дигна температура или няколко дигна температура, веднага ще се каже, най-вероятно това е COVID, огнище на COVID. Няма да се каже, защото за разлика от началото на годината, когато бяха много ограничени възможностите за изследване, сега ние може да доказваме и с бързи тестове в рамките на 15 минути да имате резултат, става ли въпрос за COVID, а има дори и комбинирани тестове, които с едно изследване дават става ли въпрос за COVID или за някой от гриповете. Тоест, вие препоръчвате вече да влязат в употреба и тези комбинирани тестове? Разбира се, когато имаме съмнение, ни трябва бърза ориентация и диагностика, те могат да бъдат ползвани. Ангел Енче ви пита, планови операции кога ще бъдат позволени? Когато е безопасно за хората. Ако е наложително, никой не е спирал по жизнени показания, по спешност, каквито и да е операции, манипулации, изследвания и лечение, те и в момента продължават. Но когато може да се отложи за 2-3 месеца, когато е наистина планово, не е добра идеята в момента да вкарваме такива хора, особено в увредено състояние, в лечебните заведения. Това ми дава повод и да ви попитам. Дадохме ли нужното време на болниците и на лекарите да се справят с тежката ситуация? Ами ние го даваме непрекъснато, ама то това време зависи от ситуацията. Колкото по-висока е вълната, колкото повече хора прииждат към болниците. Вие знаете, че минахме през вариант някои болници, после всички 5%, после всички 10%, всички 20% от леглата. Успяхме да се справим. Слава Богу, тази върхова вълна, която беше някъде ноември-декември, вече е отмината. Много по-спокойно работят в момента болниците и могат да си планират дейността. Така че надявам се да не се сблъскваме и с трета с такива високи стойности. Мислите ли, че навсякъде директорите на болниците осигуряват и необходимата организация, така че да няма сливане на потоци и организация, ако щете, дори с работните графици на лекарите? Много се стараем, то никак не е лесно в условия на недостиг на кадри, но доколкото се натрупа значителен опит, вие знаете с какви драматични ситуации се сблъскахме в самото начало, в Видин, в Сливен, в Ямбол. Сега такива драматични няма. Ние сме в състояние да организираме приема на болници, ако някой от болници затрудни и на други места, включително в друго населено място, така че никой да не остане без лечение. За проба грешка абсолютно прави сте. То, между другото, се утвърди като световна практика, че в тези условия се работи точно така. Когато нямаш яснота за всички качества на вируса, очевидно това е начина. Да, но въпросът е колко дълго може да държи здравната ни система, за която всички знаем, че влезе в тази пандемия нереформирана. Факт е това нещо и то сигурно много пречи, но факт е и, че здравната система, колкото и да беше трудно, наистина се справи. И ако няма втора по-висока, по-тежка вълна, според мен това, което беше направено до момента, никак не е малко. И като осигуряване на лични предпазни средства, и на всички възможни препарати, знаете, с времето, които се надявахме да помагат, някои от тях помагаха, други не толкова, но всичко, което ползва света, беше осигурено и в България. То може ли да се подготви и система, и държава на нещо, на което
самите вие не може да дадете отговор до кога ще продължи, как ще продължи и прочее. Какво значи да се подготвим? Може, това е така наречената генерична готовност. Когато подготвяш системата по принцип за стресови ситуации, независимо дали това ще е бъдещ вирус, дали ще е бактерия, дали ще е, има и други... Да, но ти подготвяш нормална ситуация. Ние се подготвяме вече в стресова, така ли? Нямаме избор. Когато нещо е започнало, работим с това, с което имаме. Но такива генерични планове работят всички държави с оглед на това наистина са малко по-подготвени за бъдещи ситуации. Имате ли усещането в някакъв момент, че изпускате контрола? Не, контрола нямам чувство, че изпускам. Имам чувство, че понякога част от хората в системата са на ръба на силите си, но за сега устоят. Така или иначе, живота вече се дели на преди и след COVID. Так какво след COVID-19? Взехме ли си по-друга? О, огромно е разнообразието. Вижте, природата може да ни изненада с всичко. И с промени в COVID-а, и с нов вирус, и с различни бактерии. Аз много продължавам да се страхувам от развитието на антибактериалната резистентност, тъй като това може да бъде страхотен бич за всички. Изобщо изненади може да има много. Затова и тази генерична подготвеност е много важна. Благодаря ви за този разговор. Ако малко излезем от COVID-19, да направим обобщението, че грип все още няма в нашата страна, а пък кога ще дойде, все още не е ясно. Може никой не може да предвиди. Има една вероятност наистина да е много по-слабо проявен, тъй като COVID зае неговото място. Благодаря ви, доцент Кунчев. Ще се виждаме отново в нашото студио, за да документираме всичко, което се случва. Да. Продължаваме обаче след малко с един съвсем различен разговор, затова останете с нас. Тази вечер БНТ 2 започва излъчването на документалната поредица Македоно-Одринска революционна галерия. Филмите представят портрети на легендарните революционери Гоце Делчев, Даме Груев, Яне Сандански, Тома Давидов, Борис Сарафов, Борис Дрангов, Тодор Александров, Александър Протогеров, Иван Михайлов, които са и в първите редици на Македоно-Одринската освободителна борба на поробените българи. Какви случки и обрати бележат живота и делото на Гоце Делчев? Гледайте от 21 часа по БНТ 2. Гоце Делчев, праведника с скама в пояса. Първа част на поредицата Македоно-Одринска революционна галерия. Сценарист на поредицата е професор Светлозар Елдъров и той сега е мой гост. Здравейте! Добро Здравейте! Утро. Добро утро! Всъщност става дума и за основа е вашата книга Македоно-Одринската революционна галерия, която и разказва като така, филми документални тази галерия на революционерите. Как се прави един такъв портрет? Телевизионен вече обаче. Като обективен историк искам да ви коригирам и допълня. В тази поредица сме с сценаристи, с колегата професор доктор на исторически науки Тодор Петров, с когото преди 40 години вече започнахме нашата научна кариера в Института за военна история и дълго години сме работили. Заедно с него така оформихме идеята и концепцията изобщо за честването на 100 годишнината на Илинденско-Преображенското въстание. Започнахме всъщност още в началото на 2002, повече от година и половина преди самото честване. Разбира се, имахме и късмета, че тогава това беше първата година от мандата на президента Георги Първанов, професионален историк, който също работи в тази област. Той разбра смисъла на една подобна идея за национално честване и мисля, че филмите бяха само една част от многообразната програма на това национално честване, което мисля, че направи голям прелом изобщо в настроенията тогава в обществото. Аз много добре си спомням годините от края на 90-те, началото на новото столетие, новото десетилетие, когато именно по време на празници ставаха най-големите политически конфронтации. И през 2003 година с отбелязването на 100 годишнината на Илинденско-Преображенското въстание, тогава вече някак се от държавния глава го прогласи един нов дух на национално помирение и нов прочит на българската история. И точно в такъв дух беше създаден този филм, 6 серия, в който представяше
отделни, който имаше за цел да представи историята на Илинденско-Преображенското въстание, но изобщо на българското национално освободително движение в Македония, Одринска Тракия в този период, чрез своите основни лидери. Само ще забележа, че видях, вие споменахте, герои на тези филми не са генерал Александър Протогеров и Иван Михайлов, те са от друга историческа епоха, но другите, Гоце Делчев, Даме Груев, Тетачев. До вечер нашите зрители ще могат да видят, например, Гоце Делчев. Впрочем, човек, личност, която в момента дори продължава да разделя, вместо да събира два народа. Ето това е парадокс. Това е парадокса и аз си мисля, че ако сега имах възможността да правя този филм, да подобен филм с колегата си и с целия екип, нямаше да го направя по този начин. Какво може би преди, променили? Може би преди 5-6 години. Не, фактите не се променили. Той е много, целият този сериал от 8, мисля бяха филмите, е много добър за оформянето на една култура, за познание за национално-освободителното движение, за проникване в същността на личностите, главните лидери и апостоли на революционното движение. Но ако беше преди 5-6 години, може би щях да ги групирам по двама успоредни животописи, като така по плутарх, да кажем, с техните контрастни или близки черти. Но днес по-скоро бих насочил вниманието на това как се възприемат образите на Гоце Делчев, на Даме Груев и на същите тези 8 личности, вложили своя живот в Илинденско-Преображенското въстание, как се възприемат от общественото съзнание, от историческата наука и от политиката в Република България и в Република Северна Македония. Защо има такава разлика във възприемането, според вас? Политически, защото исторически би трябвало да е безспорно, или? Да, фактите са безспорни. Фактите, с които работят и българските, и македонските историци, са абсолютно едни и същи. Но намесва се политиката, все пак създаването на национална доктрина, на национално образование е част и от държавната политика. Мога да твърдя категорично, че в България всичко това се прави на основата на документалните източници. Чрез документалните публикации, чрез монографиите, студиите и статиите, на които с колегата Тодор Петров, с сценаристи, сме и така едни от изследователите и популяризаторите. Някъде по тази верига документи, наука, политика и образование, някъде тази верига в Македония се къса. Кой от всички образи, за които разказвате и които представите и на зрителите, беше най-сложен? Е най-сложен? Всички имат своите характерни черти. И не може по този начин да се сравняват. Всеки на това поприще, в което залогът е живот и смърт за личния човек или свобода за цяло и национално обединение за цял един народ, има много, как да кажа, айде, чепати характери, няма да бъде най-точната дума, но своеобразни, силни, волеви личности и всеки изискваше така своето внимание. Може би преди 17 години бяхме по-млади, на мен лично така ми допадаше поручик Борис Сарафов, една изключителна личност. По-късно така хареса ми генерал Иван Цончев, когато бях на неговите години, дори написах в последствие монография за него. Сега вече от висотата на моят опит в историческата наука, гледам на тях като, бих казал направо като деца, защото повечето от тях са загинали от революционните дейци, са загинали на между 25 и 35 годишна възраст. Всъщност живота на един революционен лидер продължава историческия живот. Революционният живот на един лидер от Българското национално освободително движение продължава 10 години. Или загива в сражение, или от братски куршум. Но няма. Познаваме ли си героите? За съжаление все още не, както те заслужават и може би както те самите биха искали. Аз поне в моите изследвания, в сценариите, които съм правил и преди
тази поредица и след това винаги съм се стремял да бъдат така, че ако тези хора бяха живи да кажат, е, браво, така исках да изглеждам за потомството. Благодаря ви. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря ви за това, което ще разкажем заедно на нашите зрители. Да ви напомня отново, БНТ 2 до вечера, първият филм за Гоце Делчев, а режисьор на поредицата е Атанас Киряков. Заслужава си да я видите, още повече, че не са много такива филми, които се прати в днешно време, за съжаление. Надяваме се, че в бъдеще ще бъдат повече. Така слагаме точка на днешното предаване, уважаеми зрители. Ще се видим отново утре, точно в 6.